Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че ни подари днешния ден. Благодарим ти за храната, за водата, за въздуха, за всичко ти благодарим, Господи. И тая възможност да се събираме в Твоето име. Благослови ти я. Хора, които отвориха тая врата на Твоя салон, да се събираме, да се насърчаваме, да изучаваме Твоето вечно Слово. И затова те молиме, Господи, да бъдеш между нас, както си ни обещал, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни поправяш, да ни царяваш, да ни утешаваш, Господи, да ни помогнеш да опазим вярата до край. Алелуя! За да гледаме Твоята слава заедно с всички уния. Хиляди и милиони, както казва апостол Иоанн Богослов, едно огромно множество, което никой не може да преброи, стои пред престола на Бога и всички ние до един тук събраните да бъдем там между това огромно множество спасени души чрез Твоята жертва на Голгота на кръста. Амин. Помогни ни, Господи, Твоето Слово, което четем и разсъждаваме върху него, да се запечатва в сърцата ни, в душите ни, в духовете ни, молиме Те, Душе Святи, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Благодарим Ти за изобличенията, за откровенията, за сънищата, за визенията. Да, Господи. Господи, всичко това го даваш Ти, за да се свестим, да се опомним, да внимавам на живота си. Пази ни, ръководи ни, помагай ни, Господи. Дай ни Твоята благодат и Твоя мир да царуват в душите и сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни. Опази ни народа ни, Господи, и виждаме, че са последни времена навсекъде гори, земетресения, пожари и всичко това е записано в вечното Слово, че ще дойде за наказание на това човечество, което не иска да се покае. Да, Господи. Молиме Те да ни употребява всеки един по-отделно. Отваряй врати за благовестие пред нас, срещай ни с хора, които са в нужда, хора, които Амин. Търсят изход, хора, които търсят истината, хора, които са заблудени и са отишли на погрешен адрес. Молиме Те, Господи, и срещай ни с такива хора и употребявай ни, както на Тебе угодно. Сега благослови това събрание. Молиме Те, Господи, за сестра Бойка, благослови я, помилвай я и цари я. И промисли за постоянна работа. Моля Те да я развърши, да освободиш от всяка заблуда и измама, всяка лъжа. Прегледай я на Твоя небесен келер. От семето на главата до пръстите на краката, Господи, където има повредено място. Ти си, който сътворил Вселената, чрез Тебе е сътворен и човека. И Ти знаеш, Господи, какво трябва да се направи за да върне Вселената. Само да я докоснеш със Твоя пръст и ще излезе сила от ръката Ти, за да бъде изцелена и освободена. Освободи духа й, разчупи духа й. Освободи я, Господи, и дай сили. Моля Те, Господи, освободи душата й, ако е свързана с лукави духове, всички болести, излизи чисти духа на пустете тяло. Идете сам, където Бог е влил място за вас и не се връщайте и не обрежете тук душа. В раните на Исус бъде и царя. Молиме Те, Господи, промисли за работа. Промисли за постоянна работа, но сили дай, за да може да работи. Молите Ти и дадеш подър дух, да и дадеш ум Христов. Моля Те да изолираш от всички фалшиви учители около нея, които се навъртат и я натоварват. Моля Те да издадеш мъдрост и разум. Твоите ръце оставяме. Амин. Три видения. Добре. Едното е първото видение, кацнала калинка. Второто видение за нея. Какво кацнала? Кацнала калинка. Калинка, да е. Еми, трябва да се ожени, за да се оправи. Второто видение е една баба с бастун в дясната ръка, прегърбена. Така, има ли такава баба с бастун, прегърбена, да се върти около тебе? И тая баба те натоварва. И ти занимаваш с нея и те натоварва и ти се чудиш откъде ти идват проблеми. Има ли такава баба?
Веска, тя не е с бастун. Кой? Слябата веска. Не е ли с бастун? Ами не е с бастун. Никой не е. Ви сега, сляпата веска е натоварена. Знаеш ли, че е натоварена? Натоварена не знам. Демонично натоварена. И ти се въртиш около нея и тя те учи, и какво те учи, и те размотава. И по цел ден говори с телефона с слепата веска. Разбери, тия телефони облъчват и ще те унищожат. Не може цел ден телефона, часове говори с веска. Какво има да разсъждавате с веска часове? А, обясни ми ти. Само, че когато съм с нея, аз не знам натоварена, тя е нервна, наистина е нервна, раздразнителна, повече отколкото трябва, защото е сляпа и не вижда. Ама това. Не е само за това, ми сестро, тя като тя извала при нас да се молиме. Реве като лъв, почва да реве и да пищи и да крещи. Кой крещи в нея? Кой крещи? Не знам. Еми, аз пък знам, аз ти казвам. Натоварва се, ходиш при такива, ти искаш да помагаш и тя има нужда. Тя има ли синове, тая жена? Има ли син? Има синове, не са. А защо не се грижат те за нея? Знаеш ли какво казва апостол Павел? Оня, който има роднини, те да поемат издръжката на болния, на страдащия и да не товарат църквата. И да не товарат такива хора като теб. Обаче те са хитрици, един на сам, другата веска, главна е умира, тая е в дружба, нали и там ходиш, дружба, има една друга веска, Лески Г. Главна умира от глад, ти ни натоваряме две турби, обаче не отиваме същата. Василка. Василка, не бе, Василка. Аз там. И вътре синовете ядат, пият билне, а ти ни носиме ядене, че е главна. И ние носиме ядене, че е гладна. Хитри да ограбват църквата. И сега, кажи ти видение. Една дума. И още едно видение. Да, има още едно видение. Че купаеш мотика за работа, като се може. Е, мотика не мога да купаеш, защото си немощна. Едва ли мотика да ще се оправиш, ама нещо трябва да копаш, нещо да работиш, нещо да се фанеш да работиш. И това нещо, аз се радвам за тебе, че те виждам за първ път началото на службата да дойдеш на църква и да идваш последно. Затова ти си имаш проблеми. Това веска ме изпрати. Тя е натоварена, но тя ме изпрати. От нея идвам. Тука, да, сега, директно, да дойдеш на началото. Аз исках да отида и при онази жена. Тя ми казва, не ходи там, защото до другата ме натовари. Дама, когато съм при веска, нямам тия проблеми, те ми изчезват. Тия, които ги имам. Ема, ти не мога да дигаш тая жена, е 100 кила, ти не мога да я дигаш. Коя? Е, Цецка, ще ти кажа, Валентина, ти не мога да я дигнеш. Не мога. Ема, не си за тая работа. Не съм. Тя се хваща за шията ми, пък аз да я държа за подраменете, че да я подигам, тя стана сложна работа. Има тежка хора, които могат да дигат 20 кг, други 100, други има и 200. Да. Сега това, дето дига 20, не трябва да се паща да дига 200, ще се изчилява. Чук една дума, коровобраз. Има коровобразство. Това коровобразство е за книгите. Ти много добре знаеш тия книги, какво става. Нямаме нищо против да си интелигентна, културна, да си прочела. А сега ми кажи от нова година до сега колко книги прочете. Честно. Една книга прочете. Не знам, трябва да помисля. Добре, айде, две. Една книга, две, да. Една, две книги си прочел. От 100. Господи, молим те за тази наша сестричка да я помилваш, да я благословиш. Тя е много притеснена. Не знаем това какво е на ръката ѝ. Ти знаеш, Господи, лекарите бързат да изписват, но ние те молим да изцелиш тази рана, да я махнеш от ръката и да изчезне. Знам, Господи, че костероидите са опасни за здравето и затова те моля, Господи, да и цериш и да не ги пие тия боклуци. Господи, цери сестрата от всякакво кожно заболяване. Моля те да и цериш поред Твоята блага воля от всяка болка и от всяко страдание, от всяка немощ. И изцеляваше хиляди по хиляди, и изцеляваше всяка болест и всяка немощ от народа. И сега те молим, Господи, с Твоята божествена сила да я изцериш
от всяка болест и от всяка немощ. И да я успокоиш за това, което я притеснява, което я измъчва. Моля те да ги благословиш, Господи, със съпруга й, да бъдат живи и здрави. Моля те да ги благословиш и двамата. Господи, помилвай те. Мир и радост дай в душите им. Моля те, пази я, Господи, слава да бъде на името ти. Бъди с нея. Ден и нощ не бъди с нея. Благослави и пази я, Господи. В твоите ръце я оставя. Амин. Идам младоженци. Така, младоженци, те са жени. Индианско село, едни такива конусни, няколко такива. Индианско село, някакви облечения, има ли такива? В мъжът ти нещо индиански. В къщата да нямате някакви индиански такива, с пера, някакви, как се казва тия, шамани ли там? Индианците имат шамани. Не знаеш, огледай си къщата, огледай си къща и не бой се. Не бой се, Господ те докосна. Добре, ти може да си отидеш, тръгвай, не се притеснай, съжалявам за такива работи, има меклеми. Такъв меклем, да има здравваска, има такъв меклем. Некъв от вас, ако има от това оранжевото, как се казваше? Не мен. Е, брат Христо ще ти каже, една котка ме ухапа тук, ма много ме заболи. И той отиде с зема на мен и ми намаза и тук само и веднага че заболи. Его, той ми е лекар. Самото растение. Самото растение нещо има това. Сестричко, познаваш ли го това растение? Невена. Не. Интернет работиш ли? Чукни, не, виж, ако няма, ще дам телефона после, аз ще откъсна там пред блока имам. Да си е така върху него и да си стискаш както на брат Петър. Не се бой. Сок, не бой, сок от листа. Не се бой, не се бой. Ако ще се бой, не се бой. Може да ми да е много ама това нещо да ми свърга от къщата и оттам ти да отправят. Руски езически глупост. Кажи, има много здраве от мене и да си очисти къщата от тия глупости. Това е, това е работа на духа Антихриста. Децата, брат Лаза, нали, взима там на Теодора учебник и пише индийски легенди, цигански легенди, такива австралийски, руски легенди, не знам какви, и накрая библейски легенди, за да мога всичко да се замотае в този езически свят. Бягай! Ето не ли? Много добра, билкова. Билкова, поискам там нещо. И така, но тия хостероиди знам, че са опасни. Знам, че са. По принцип ти казвам, но той лекарите гледат се. Да върви търговията. Да върви търговията. Аз не знам кой ми каза. Нещо говорих с някаква лекар, който беше там и добре де, ама лекарствата какво да ги прави? Мисля, лекарствата и пиете вие. Ако може така, вика с молитва, лекарствата какво да ги прави? Не знам. Може да отидеш на лекар, като отидеш на то лекар, ма смени го по друг и ни при друг лекар. Едно антибиотик може, да не се възпъне. Антибиотик, ти го да не готваш много антибиотик. Поне много. Антибиотик е отрова. Това докторът е отрова и отровът е отрова. Нищо не става. Това молитва и постова е вършена. Молитва и постова. Един ден може да видиш на това. Можеш ли на вода да изкарваш? Опитай и ще видиш, че нещата се проверят. Добре, Господ да бъде с тебе. Не бой се, всичко е Божи план.
дали кой? Дмитрий, дай жена, не знам. Ти ще носиш ли тая храна на Валентина? Дмитрия да и за да не си я. Какви храни, значи тия лежащи икони имат апетит голям и правят килограми, и как ще стана? Как ще стана такива? Ама не само килограми. И тя трябва да се развиства, трябва да се развиства. Чета една книга, която е издадена по време на комунизъм, там 1960-та или 70-та, и пише: много болни се превръщат в тирани и тероризират целия дом. Това искат, това искат. Ама, Петре, точно това е проблема. Тя Веска, извинявай, това е мнение и на Веска, като чува телефона, как ми, тя едно след друго ми дава заповеди. Това донеси, онова направи, това донекам, чакай третото и петото, чакай това, така е, това, така е. Това да ги свърши едно след друго. Така, Василия, ние я познаваме, нема... Да. Не чува нещо, нещо ново. Но когато тя се смири, става. Когато почне да се перчи, пада. И това е закон. Бог се противи на горделите, на смирените дава благода. Щом се спири, надига се. Щом почва да философства и пада. Това е. Добре, думи добри. Oh.
Oh.
Абе, стига с религия, дай ми това, дай ми онова. Айде да се молим, Господи, дай ни изпитания и ни изпитай. И като почнаха едни изпитания, аз съм сигурен, че никой не ги издържа. Дай ни изпитания. И той знае какво представлява. И като почнаха да се карат, даже се сбиха. И това докъде я докараха с тези изпитания, дай ни изпитания. Не може, той знае колко сме слабички. Дава ни изпитания. Искам да ви разкажа един сън, сънувах в петък и малко се притесних. Сънувам, че се намирам в някаква голяма зала, още на мястото на зала България, но много по-голяма зала. И е някаква конференция, на тази конференция някой проповядва. И по едно време от народа стана един мъж, дигна се и казва, посочи ме мене и вика, той бе, това аз ще го убия, бе, аз ще изскочи и тръгна срещу мене. Аз се оплаших, напускам конференцията и тръгвам по Раковска нагоре, излизам върва по Раковска и срещу мене друг иди, сега ще те смачкам, но пада и умира. Отивам, то така ми се дава съда, че отивам, бегам по някакво поле. Един срещу мен, един сега ще унищожа, той пада и умира. Отивам долу към Арци и гледам на площада там, на училището ми. Точно училище, това същия ме чака от конференцията. О, сега ще оправя. Обаче се подпързоли към реката, отиде надолу и пана в една купа слама. Сламата се запали и той си отиде изгоря. Върва надолу, стигнах до черта. Оттам излиза друг. Ела ми тук, аз ще оправя се. Пада и той умира. Вики, аз вече прибирам се да стигна долу и викам, гледа, що народ изтрепа, Господи, какво става с мене, аз съм убиец. И в това време, Сонка знае там нагъла срещу църквата, Тотоманов и там излиза един грамаден мъж такъв, красавец, красив и ти, аз сега ще оправя те. И по едно време виждам на рамото му като рана от меч. Тук го разреза и се вижда така раната, нали, потече кръв. И той към мен ми, какво правите, бе? Какво правите? И аз се обръщам назад и виждам зад мене двама мъже около 2 метра в бели дрехи. И се събуди. И се успокоих и викам, аз не съм ги търпал, тия двамата са ги търпали. Да. Не се съм избил. Не знам какво означава, не знам каква е тази конференция, но Господ е това, който ни пази. Ако не беше Господ, е тук, дали щехме да останем един. Мене ми дадаха покана за конгреса на еховистите и аз се скъсах на парчета. Може да ще такова да е. На исторически? На еховистите. Еховистите. На конгреса на еховистите. Вижте, тази жена не е добре. Мъжа и се замлязва от некъде идва и аз си казвам, отдайте до моите си въобде. Нали знаете здравко от Божевище? Ела, всичко съм очистил. Отида ми е два такива чувал с книги, които не трябват. С книги, които са окултни, които не са противни на... Нямаме нищо против, нали, науката, културата да четете книги. Ама книги, в които пише против Исус и ти седи в къщата. Или е богохулна, еми носи носи проклятие. Сега казвам ви нещо, нали, една тайна, открихна от конгреса на БСП. Продавани са чаши с образа на другаря Сталин. И маса хора, комунисти, са накупили чаши с образа на другаря Сталин и се пият с този образ. И вкарват този диктатор в къщата. И утре ще чудат защо имат проблеми като тая жена или като кой. Ще се чудат. 5 лева е трувал една чаша и народа купува. Купува, накупиха чаши с Сталин. Тогава така. А знаете,
Нали, изхвърлиха го от руснаците, го изхвърлиха от... имаше си мавзолей на Сталин. Кул. Ето е бил заедно с Ленин. Той е бил заедно с Ленин и се го пусъл. И трябва да внимаваме дали нямаме и ние идоли около нас. Че пееме ли още? Град Христов 690. Добре, Петър. Да? Щом казваш, добре, и брат Димитър, тук ли е? Тук е. Димитър, има ли си 490? Една ли сме около 90 се въртиме? Yeah.
очите, да търсим Бог. И ето дохожда един от началниците на синагогата на име Иаир и като го вижда, пада пред нозете му. И го моли много думайки, щерка ми е на умиране, дойди и възложи върху и ръце, за да оздравее и тя ще бъде жива. Исус тръгна с него, подире му вървеше множество народ и го притискаха. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години и много ме претеглила от много лекари, потрошила всичко, що имала и не бе получила никаква полза, а беше и станало още по-зле. Като чу за Исуса, приближи се изозад между народа и се допра до дрехата му, защото думаше си, ако се допра само до дрехата му, ще оздравея. И тощ час пресекна в нея кръвотечението и тя усети в тялото си, че е изцелена от болестта. А в това време Исус, като усети в себе си силата, която излезе от него, обърна се към народа и рече, кой се допре до дрехата му? Учениците му казаха, ти виждаш, че народът те притиска и питаш, кой се допря до мене. Но той гледаше наоколо, за да види она, която извърши това. Жената пък в страх и трепет, като знаеше какво стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той рече, дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с миром и бъди здрава от болестта си. Докато той още говореше, дохождат от началника на синагогата и казват, дъщеря ти умря, какво ще правиш труд на учителя? Но Исус, щом чу тия думи, казва началнику на синагогата, не бой се, само вярвай. И никому не позволи да върви след него, освен на Петра, Якова и Йоанна, брат Якова. Дохожда в къщата на началника на синагогата и вижда смущени и плачещи и лелекащи силно. И като влезе, казва им, що сте се развикали и разплакали? Детето не е умряло, а спи. А те му се смееха. Но той, като отпрати всички, взима със себе си бащата и майката на детето и ония, които бяха с него, и влиза там, дето лежеше детето. И като хвана детето за ръка, казва му, Талита куми, което означава, момиче, тебе казвам, стани. Момичето веднага стана и начена да ходи, понеже беше на 12 години и се смаяха твърде много. И той строго им заповяда, никой да не знае за това и порича да й дадат да яде. Амин. Амин. Да, може да вземе. Вие знаете, че има много проповедници, които казват, изцелението не е важно. Изцелението не е важно. Обаче има много, както в пета глава, както в осма глава от Матая, тук в пета. Ние минали път говорихме за гадаринеца, тук за дъщерята на Яир. И Господ проповядваше наистина Словото и най-важно е спасение на човешките души. Но не по-малко важно е и изцелението на телата. Медицината дава огромни средства, милиарди и по милиарди. България беше на, може би, едно от първите места в Европа по болници и болнични легла. Като с това винаги се хвалехме, но това беше лош белег за този народ. Нашия народ е болен. Майка ми се е оперирали от апендицит и на нова година се е наложило да бъде точно на нова година в болницата. И не е имало никакви хора в болницата. Не е имало хора в болницата. И са дошли и при нея тия персонала там да изчитат нова година. Пътувах с една жена от Герман ли беше, от Герман май, на нова година, в превозно средство, къде си отидеш на баба? Ходих, вика, в болницата, имаме там болен човек. И тя ми разказа същата история. Значи,
Бех вика в болницата, когато аз лежех, един човек, лекарите занимаваха с мене. А сега по коридорите, по налегали, наслагали, походни лап, пълна е болницата с народ. В град Елена имало болница, обаче немало болни. И те лекарите, кандардисали там някои от ромите, да ги хранат, да ги поят, да лежат там, за да не се затвори болницата. За да не се затвори болницата. Но въпреки това и тогава е имало болни, и сега, и ето тук и по това време, преди 2000 години, имало хора, които са страдали и са боледували. Защо? Защото има дявол. И така началника на синагогата идва и плаче и пада пред нозете на Исус. Дойди, защото дъщеря ми е на умиране, щерка ми е на умиране, възложи ръце върху нея и церия. И той тръгва, Исус тръгва с него, но по пътя една жена се докосва до дрехата му, защото си е мислила, така е вярвала, ако се докосна до дрехата му, ще бъде изцелена. И оздравява. 12 години е страдало от кръвотечение. И тук някои нали, проповядват и казват, нали, ето тя е нарушила закона, когато жената е неразположена, но тук не пише, че е неразположена, а е била болна. Има ли жена 12 години да е неразположена? Нали? Болна е била. И се препират и казват, няма значение, може да взимат Господна, може да взимат, те си отговарят, който го прави, то си за него работа, за него, негова сметка. И така, тя се докосва и вярата я изцелява. Защо? Защото е вярвала, че той е Божия син, който може всичко, който може да изцели. Да се докосне, ние пееме тия песни, нали? На него да разчитаме, да си спомним какво е сторил с нас, колко пъти ни е изцелявал, колко пъти ни е избавил и ни опазвал от катастрофи, от болести, от страдания, от врагове. И така тази женица беше потрошила, пише тук, похарчила всичкото си имущество и не само, че не беше оздравяла, но беше и станало още по-лошо. И сега ние виждаме хора, които си продават къщите, апартаментите, пак имаше онзи ден по телевизията, някоя жена трябва да замина да й правят операция на гръбнака ли, стволови клечки ли, клетки ли да й садят. И мъжът е продал къщата, но не стигат парите, зов за помощ, някой да помогне със средства да отидат там. Но ние сме свидетели, когато се молихме за едно момче, как се казваше, от левкемия. И Господ го изцери, Господ го изцери, той беше младеж от 50-ната църква, първо 50-ната. И родителите и майката събраха пари и го закараха в Холандия да го оперират, да му присаждат костен мозък и той там си отиде и почина. Не съм против, моля. Адриан се казваше, да. Не сме против лекарите, те се трудят хората. Има много случаи, когато помагат, оперират и така нататък. Но тук виждаме, че лекарите са донекъд. Освен това, лекарите са само за този живот. Само за тука, за земята. Може да ни удължат живота, ама то не зависи от тях. Защото, нали, аз съм разговарял с директора на болницата в Балчик и той ми каза. Нали, аз му казах, оперираш, някой си чупи ръка, крак, нали, ти го оперираш, гипсираш го и то оздравява. Ето, вие вършите добро дело. Така е, ние го вършиме. Ама не ли правиме да зараства коста, не ли правиме да зараства мускул? Не. Така Бог е сътворил човека, че да зарастват кости, да зарастват. Но не зависи от мене живота. Нали, аз мога да оперирам, но не зависи от мене живота, зависи от друг. И аз се очудих на този доктор, когато ми казвам, понеже аз му казвам,
Вие искате да ви се обясни, нали, как става изцерението, аз нищо не разбирам от изцерение, ние се молим Бог и изцерява. Вика, говори, говори, аз не вярвам на медицината. Как не вярваш, ти си хирург, ти си директор на болница и не вярваш на медицина. Абе, вика, аз вярвам, но не вярвам, че медицината удължава живота на човека. Това искам да ти кажа с един пример от моя живот. Доведаха един лекар, един професор от... Това беше болница там. Не болница, а от университета. И го оперирах. От апандицит. Операцията е сполучлива, всичко е нормално. Той оздравява. Дойде, върна се, донеси ми една бутилка виски, един букет цвета, една кутия бомбони и докторе да си жив и здрав. Ти ми спаси живота. И си тръгва човек и аз се радвам. Отива си вкъщи, прекрачва прага на апартамента и пада на вратата и умира от инфаркт. Едно тромче, вика, е тръгнало на сърцето, инфаркт и на мен. Друг един, аз съм ви го казвал, нали, но друг един, аз го познавам, професор Бояджиев. Не знам дали някой от вас знае Марито, съпруга й. Докараха го с пукан апендицит, перитонит. И аз казвам, от това човек не става. Но въпреки това, щом се го докарах, трябва да го оперирам. Разрезах го, извадих, вика, така, карантията в една тава и викам там на докторите, мийте, дайте сапун и вода, сапун, миеме, измихме го, нали, аз отрезах това също беше от апандисит, пукан апандисит, очистих го, наредих го, заших го и си мисля, от това човек няма да стане, той едва ли ще издържи една нощ, сега е жив и аз го познавам, нали, скоро го виждах там. Се виждахме, едва ходи човек и той е сигурно на 90 години. И той професор ми казва, разбираш ли, че живота не го давам аз. Аз се стара, медицината се стара, но Бог е който казва, кой кога да си замине. Има една някаква приказка такава, че един човек се е разхождал от пазара, по пазара и веднъж видял смъртта, нали, както е рисувал смъртта и казал, и тя го погледнала, той е демона на смъртта. И той се прибира, взима един кон и бяга. С коня бяга, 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 бяга и казва, трябва да се измъкне от смъртта. И стига на брега на морето. И стига до там и вече с коня, но там не може да бяга. И слезнал от коня, поснал коня там да пасе, седнал на един камък, обърнал се и гледал смъртта до него и му вика. Ти трябваше да умреш тук на този камък и аз те чакам да дойдеш тук. И понекога хората тичат натам, точно където ги чака смъртта. И много хора така си отиват, защото не знаят за къде пътуват и къде отиват. И така, не сме против медицината, милиарди левове се фърлят, но и милиарди левове се печелят от това, че ни продават по някой път там от ебешири и ние гълтаме и се надяваме с тех, нали, надяваме се, нали, да свалим кърното, да направим еди коси, сега се обади тая Калинка, вие знаете от болна от левхимия, майка е болна от рак. И научила, че не съм идвал в събота и викам, кръвното ми беше 185 и не можех така да тръгна и вземах един клофазолин ли се казва? Клофазолин, сега не мога да ми запомня. Клофазолин, да, не, това не го взимай. Моя лекар каза, това е много вредно. Викам, знаеш ли, що е вредно? Защото 60 хапчета са лев и 50, а другото 10 хапчета са 20 лева. За това е вредно. Нали? За толкова народ. А тая Валентина, знаеш сигурно, нали? Цецки знаеш по колко взима. По 5-6, по 5-6 взима. Аз си казвам 5-6 ще умра сигурно. И аз вземах едно хапче. Едно хапче вземах
и за половин час от 185 на 115 на 50. И хода като пиян. И затова не идвах в събота. От 115 на 50. И тя вика, ами това е много вредно. Ти можеш да умреш от това хлоп вазелин, я не мога да запомня. Хлоп вазелин. Ще взимаш по половинка. Добре, викам, от сега на там. По една нема да взим по половинка. Но помага, ето виждаш го, че нещо става. Нормализира се кръвта. Не може да отречем медицина. Хората са и колко народ учи медицина, за да могат да помагат на лекари. И аз благодаря на моите лекари, които са ми помогнали, Господ ги употребил. Написаха ми направление в хирургията, операция от апандисит. Отивам и той ме пита хирурга, за кой дошъл тук? Ами имам направление, имам тук заболеве тук от дясната страна и това е лекара там. Завода, вика, отивай. Застани до вратата. Дигни си на десния крак. Дигнах си десния крак. Той изказа направлението, вика. Отиви си, махи се от тук, никакъв апандисит няма. Ако беше друг, щеше да си мерезне. Там и толкова. И аз го питам. Бе, докторе, чувал съм, че в Германия децата като се родят, им режат апандисити. За да не би някой да умре от апандисити. Вика, пълни глупости. Това се говори глупости. Няма такова нещо ни в Германия, ни в Америка да режат на децата апандисити. Това са лъжи. И хората ги разнасят и ги разпространяват. Отивай си, не ме занимавай. Върна ме човек. Другия случай беше, щеха да ми отрежат пръстите, аз съм ви казал. Излезна един майор Иванов. А вие луди ли сте, че му режете пръстите на този човек? Това е 75%, 75% нетрудоспособност на дясна ръка. И оперираме, очисти тук пръстите и ето. И ти си младо момче, бехвойник. Ще се оправиш, не се притеснявай. Запази ми пръстите. Иначе уния ще да ме резат. Значи зависи, има лекари и лекари. И ето тия лекари тук са обрали имуществото на тая жена. С билки, с това, с лекарства. И не само, че не е станало по-добре, но така пише Библията, да прощават лекарите, но така пише. Какво стана? По-зле и стана. А колко е лесно за Господ? Докосна се до дръката и той казва, излезна сила от мен и аз усетих, че излезна сила от мен. Но аз усещам някой път, че идва сила върху мене, върху болния, а той нищо не усеща. Ето, ние се молихме за здравка онзи ден и аз се моля за нея, за освобождаване, за изцеляване, в гола, бесове и чувствам сила върху ръцете, върху главата ми, помазани. И ти усетили, нищо не усетили. И това го обясняват някои, че някои хора не са една дума има, не мога да се сета. И дават той пример, че магнита не привлича златото. Магнита не привлича среброто. Но раздясалите стружки ги привлича. Така и Господ тия, дето се правят на праведни, които имат високо мнение за себе си, или са много духовни, не могат да получат изцеление. А тия, които викат, че са много грешни и раздасани стружки, лепат се за Господ и получават изцеление. Некой ми разказваше такъв пример. Немат, молиме се и за други хора сме се молили така, бе, помазание, присъствие, сила, нищо не се получи. За друг, кажеме една дума, Господа ти цари и той оздравява. Значи, какво става? Човека е готов, душата е готова. Има един пример на пастир Чо. Сега пастир Чо, нали, четвърто измерение, пише си, искам мъжа ми да бъде висок, строен, черна коса, с сини очи, не знам какъв, нали той така съветва.
И Господ ти изпраща точно такъв мъж. И някаква такава корейка. Хайде да видим кой. Ало. Не мога, знаеш, понеделник имаме служба. Да, извинявай. Да. Да видите. Хайде да ви изключа. И така, пастир Чо казва, едно момиче си написало, нали, че иска такъв съпруг. И дойде, казва, от Грузия един ансамбъл, много хубави, красиви танци, грузинците играят там някакви техници. И един вика от тия хора се влюби в това момиче, точно такъв. Висок, строен, черна коса и сини очи. И ги гледам след това. Написали си брата и сестри, такива фермани, такъв да и... И какво става? Ми нищо не става. Нищо не се получава. Защо? Не знам защо. Обаче, ако се задълбочим неговото учение, ще видим, че има източни такива залитания в самоотношение, внушение. Нали, той си е християнин, Бог го употребява за изцерение и така нататък. Но си прокарва тия внушение и самовнушение, както и някои наши природолечители. И така Исус и учениците върват, стана това изцерение, тя падна жената, разтреперена, призна всичко какво и какво и каза Исус. Дъще, твоята вяра те спаси, не само изцери, тя те спаси. Иди си с миром, бъди здрава от болестта си. И така дохождат от дома на началника на синагогата и казват на Исус, не притеснявай повече учителя, дъщеря ти умря. Но Исус му казва, само вярвай, върви, ела. И когато отиват в дома, виждат и сега, нали, аз бех в Египет, има такива оплаквачи. Тогава имало такива оплаквачи, платени оплаквачи, като умре някой. И те отиват и почват да пеят. Нали, да, не да пеят, а да оплакват болно. И тук е имало също такива оплаквачи, лелекащи силно, плачещи и лелекащи силно. Ама те плачат и лелекат не от скърб. Защо? Защото като Исус им каза детето спи, те му се присмяха, почнаха да се смеят. От скърб ли плачат? Платени оплаквачи. Но той като отпрати всички, взимат със себе си бащата, майката и детето и ония, които бяха с него, влиза там, дето лежеше детето, хваща я за ръката и казва, Талита куми, което означава момиче, тебе казвам стани. Момичето се събужда, става за него, за Бога какво е да възкреси мъртъв човек. Той казва, отец ми възкресява и синът възкресява, когото иска. Когото иска, възкресява. И каза на апостолите, идете, по целия свят, проповядвайте Евангелието, болни, царявайте, мъртви, възкресявай. Това е заповед към апостоли, да възкресяват мъртви. Ние чуваме, тук там стават, нали, в Нигерия, там беше възкресен човек. Така че за Бога това всичко е възможно, но искам тук да обърнем внимание на това, което Исус каза. Строго им заповяда никой да не знае за това. Строго им заповяда никой да не знае. Представете си, че това беше станало сега в България. Целият свят щеше да научи. Целият свят щеше да гърме, че е възкресено едно момиче. А той им заповяда никой да не знае. Ето има нещо, което има сбъркано с нас. Това дето ние, нали, като някой бъде изцерен, ние се радваме, нали, свидетелстваме, той става, свидетелства
за изцелението, за благословението. Обаче дявола пек ме една песен, сега не знам дали обръщате внимание на текста, дявола не спи. Дявола не спи. Той търси кого да спане, кого да удари, кого да, който пък е изцелен да го върне в грехата, отново да може да бъде ударен. И затова Исус ни предупреждава. Злият дух, като излезе от човека, отива в безводни пусти места, не намира покой. Те не намират покой, те се бият с бесовете. Когато беше изцелено от епилепсия на момиче, преди обаче да бъде изцелено от епилепсия, преди изцелението, сега искам и това да ви кажа, ние отидахме при сестра Мара Димова, която живееше над църквата на улица Бачо Киро и там имаше една голяма картина Исус Христос в Гециманската градина на един камък е седнал и се мор. Дома я има и други някои от вас има тая картина. И много евангелисти казват това, даже дойдоха едно семейство художници от това. Ау, брат Петър, какво е това бе? И това викаме картина на Исус Христос, моли се в Гециманската градина. Ма не е това идол бе, ма какъв идол бе, хора. Но има значение, защото аз отдавна ям дом у камарци и като дойдеше някой, бай Григорий имаше един такъв, работеше в кооперация, като влезна на вратата и се стресна. Дойде Захарев там, дойде на стресна се на врата, нещо става. И това момиче, като застана на вратата на сестра Мара Димова, на вратата и насреща градината, тя се просто се като парализирана застана на вратата и и падна на земята. Падна на земята и аз над нея викам, дух на епилепсия в името на Господ Исус Христос и заповядам, излез от Мария, вън! И духа отговаря, няма да излезна, защото сме двама. И двамата излизайте в името на Исус. И той продължава. Не ме гони, защото като те удараш, ще те залепа за стената. И там имаше 5-6 сестри от бачка. Бакмере, моля ти се, не дай, да не пострадаш, па и ние да не пострадаме. Викам, ба не бойте се, лъже бе, той е лъжец и баща на лъжата. Излизай! И тогава ме излъга. Първият път не можа да ме излъга, но втори път ме излъга. Моля ти се, не ме мъчи. И аз мисля, че момичето вика, моля ти се, не ме мъчи. И се отдърпва. И същата нощ сънувам сън. Също това момиче, в една стая, и аз влизам при нея и тя казва, тук идва един зъл дух и ме мъчи. Ето го! И по едно време влиза някакъв мъж там и тича към нея, но аз му казвам, в име, повтаря се е това нещо, което в името ни той ми отговаря, ще удара, ние сме двама. Първия влиза и тогава аз влизам. И аз го гоня и той излиза вече. Излиза. Но време имаше такива прозорчета. Нали, такива прозорци. Аз имам майче такъв прозорец на Хилера на село. С едни такива кръгли железа, за да не мога да влезе човек. Нали? И той се промъкна там, излезе отвънка, държи се железата и само кръка му е тук. И каза, моля ти се, не ме мъчи. Аз мисля, че момичето каза, моля ти се, не ме мъчи. И се върна обратно. И аз го питам, а ти защо мъчиш това момиче? Защо идваш тук и мъчиш това момиче? А той ми каза, омръзна ми да се биеме с бесовете. Тука идвам и си почивам. Нямат покой. Къде и да отидат, нямат покой. Нямат покой. Идва и се връща. Кога? Когато къщата, макар и подредена, макар и пометена,
А много къщи на християните са празни. Защо са празни? И за мен са от нас. Колко часа четеме от Божието Слово на ден? Колко часа прекарваме на молитва? А тук пееме. Непрестанно се моли, непрестанно слави Бога. Непрестанно, непрестанно, как непрестанно? И аз се усъмних един ден и казвам, Господи, как непрестанно ще се молим? Как непрестанно ще ти славим? Как непрестанно, пише там в Откровението, свят, свят, Господ Бог, Саваоф, непрестанно. И Господ ми даде една опитност да разбера как непрестанно. Ставам сутринта и вътре в мене, не е с устата, а вътре в мене се пее някой от нашите песни. И цял ден тия песни, цял ден се пеят в мен. Аз си говоря това, но вътре те си пеят. Ето как. Може ли? Духът не се уморява. Духът не се уморява. Може. И тогава, когато непрестанно славим Бога, когато непрестанно мислиме за Бога, когато непрестанно разсъждаваме за Бога, непрестанно се молим, ще се върне оня рогатия, ще надникне и ще каже, пардон, бъркал съм адрес и ще си отиде. И това е причината, поради която много хора, които са били освободени след един, след два месеца, нали, ние, аз съм и казал, 10 години, след 10 години, Савка Шипкова се върна, демона и унищожи. След 10 години. Защо? Защото не отдаде слава на Бога, а излъга, че никога не е била болна. Бог е изцелил от рак на белия дроб, а тя след 10 години. Викаме заедно с сестра ми, отиваме от тях, черпини и казва, преди 10 години на тая дата Бог ми изцелил от рак. Брат ти и брат Сецо идваха, положиха ръце, молиха се и Бог ми изцели, аз пеша отидох до правителствената болница. 10 години. И като излизаме на вратата, ами аз никога не съм била болна от рак. На другия ден се разболя и след една седмица си отиде. Аз никога не съм била болна от рак. Разбирате ли какво става? Народа казва, черна не благодарна. Да те върне Господ от смърт и ти да кажеш, Бог не ме изцели. Ставли на Янко, те беха в... Те са от 50-та църква, но на Вирчев Чичо му. На Вирчев му беше Вуйчо фактически. Майка му, жена му е сестра на баща му да вече. Болен от бюргер, ще му режат краката. Тидахме в Трета градска, плаче. Защо, Господи, аз и съм най-грешният човек, да ми отрежат къде, ама моля ти се, моли, плаче там, моли ми се. Таври му здравя. На племенники се играе корой ръченица, с тия крака. Минаха години и Янко ми каза, разтурахме една голяма къща и му казвам, Ставри, Ставри, ако Господ не беше изцелил, как щеше да въкне сега тия големи камени? Абе, ти да не си извън земя, Бог не ме е изцелил. Вика, след два дена, болестта му се върна. Отрезаха му краката, Ставри умря. Какво е това? Демона, който е предизвикал тая болест, е излезнал и той е оздравял. Обаче, къщата каква е? Празна. Не може един човек, който Бог е върнал смърт в живот, след това, ако къщата е пълна, Святия Дух да каже, нали, Исус каза, не му запрещавайте, но он е който гони без себе. Защото не може човек да извърши велико дело в моето име, наскоро след това да ме хули. Но може, ето две години, Павлина Барковска, Пламен я познава, Бог е изцелил от рак с разсейки по всички вътрешни органи. И доктор Бобчев я е разрезал и я е зашил. И казал, не има нищо. И всичко това изгоря. Раковите образования изгоряха. Идвала е тук една сестра, миналата, по-миналата, когато бех, но ние бързахме да отидеме при Валентина и там некъде беше. Нейната майка, молили сме се за майка, имали голям тумор в лекарите и се казали 3 месеца живот, не може да помогнем и нищо. Но сега, казва, минаха 9 месеца и 3 месеца минаха отдавна,
на 5 пъти са я слагали на скенер и казват, тумора е мъртъв и е намалял на половината. И тя беше дошла тук да се молим дали да я отварят да я оперират. Една сестра от Сливен дойде, нейната дъщеря беше лекарка в ЖП болницата. Тук има ЖП болница на гарата. Транспортната болница. И там една лекарка казва, ето ви тук една стая има празна, молете се тук, тя излезе, нали Бог да я благослови. Това беше по време на комунизъм. Ето ви тук стаята, нали, понеже и дъщеря е лекарка, тя е влезнала връзка там с лекарите. Имаше 4 образования, които се виждаха на стомаха и колкото така казаха, нали, копчета за балтон. Е такива образования на стомаха. Молихме се ние и ти отидох. Обаче дъщеря е лекар, каза, майка каза, болките изчезнаха, моля ти се, няма нужда да се оперираш. Не, не трябва да се оперираш. Режат я и се чудат лекарите, казват. И 4 тумори бяха изгоряли на прах. Бяха изгоряли на прах. За Бога всичко е възможно. Ние не сме ги горили с оксижен, нито с електрожен, просто се молихме, нищо не сме усетили, тази жена е здрава. И така, нека да имаме вяра като тая жена, нека първо като имаме проблеми да тичаме при Бога, пък ако сме си похарчили всичките пари и ни е станало още по-зле, пак да отидеме при Бога. Ако хората ни казват, абе не безпокой учителя, ти го безпокой, защото небето се радва, има една песен, небето се радва на нуждаещите се. Небето се радва на нуждаещите се, а не тия, които казват, няма нужда от Господ. Няма нужда от Господ. Днеска нещо казаха по новините, новините, че е станало някаква авария или какво там, на хижа без Бог. Има такава хижа в Пирен и се казва без Бог. Нали, аз съм ходил до тази хижа. Един овчар си пасе овцете, минава там едни туристи, християни и му казват, ей, ти си тук по-близо до небето, до Бога, нали, на чист въздух. А той е казал, Бог ли? Няма Бог. И тия туристи си продължават ли, нагоре към вихрет. И пада такава гърмотелица, че убива цялото му стадо и него. И тогава кръщава това място без Бога. Затова се казва Бога. Затова и сега, като ние отиваме там и те разказваме каква е тая хижа без Бога. Е, това е станало тук на пирик. И днеска казаха нещо, че имало там на тая хижа. Бог не е за подигравки. Не винаги се случва, но аз съм свидетел на хора, които похулиха Бога, напсуваха Бога и ги няма вече. Няма ги, отидоха. Но пък от друга страна на едно момче, ромче се молихме, той е напсувало Исус, молихме се, беше овладано, Бог го развърза и гласува. Пияно, напило се и там е говорило с такива негови приятелчета, роднини, нема Бог, нема това и той напсувал Исус и го блокира. Блокирал го е демона и той така гледаше като... Обладан си беше. Молихме се, в Орландо си живеят и това момче се оправи. Но там беше Тодорка, нали я знаете сигурно, болна от рак. И аз па на я познах, брат Петре, ще се молиш ли за мен, аз съм болна от рак. А, Тодорка, ти продължаваш ли да проповядваш, че Исус има 4 братя и 5-6 сестри, че ги е родила майката на Исус, света Бога? Да, аз съм убеден, няма да се моля. Но как не? Няма да се моля, няма да има никакъв. Ти имаш племенник Марин да се моли за теб, нали? Той е Марин в Божия църква.
Нека твой племенник е пастир да се моли, дай Боже да те изцели. Но ти проповядаш една ерес и аз не мога да се моля за теб. Ти трябва да се покажеш и да кажеш: Господи, отричам се от тия думи. И тогава Господ ще ти изцели. Но не може да се отрече. Защо? Защо това е дух? Ереста е дух, това е бяс. Към фанените това бяс, той те да, о, не, аз съм убеден. Кол си убеден? Добре, има ли въпроси? Бърщам се към брат Христо, но той няма въпроси, той си има работа. Некви въпроси, нещо да... Ако няма... Искам да ви споделя за това, че бехме в Стара Загора. И се молихме там и този ден, когато Господ дава сили, 14 часа съм бил на стол, или прав, или на стол, или прав, или на 14 часа. Разговори, свидетелства, разговори, свидетелства, молитви, втори, трети молитви, молитви. Там имаше, нали, от една друга църква, имаше и хора с тълкования, тълкователи, нали, като говори някой на език, те тълкуват. Има си значение и това. Нали, има си значение всички дарове да се изявяват. Но, тая църква проповядва жени. Идеална църква, много голяма църква, като театър. Три балкона, може би е по-голяма от Бачки, по-широка. Има си отделен салон за майка с деца, има отделен салон за младежи, има отделен салон заедно с такава барче, за кафе след службата, да се вижда, да си говорят. Така че аз съм на друго мнение, че след службата в неделя, или когато и да е било, е добре да си отиде право дома, да си занесем благословението и мира вкъщи, а не в кръчмата и не в барчето и не в сладкарница, защото там ще почваме да коментираме и ще изпадне. И така, не бехме там на тая служба, но гледахме на една такава, как си казва, на една дискета или едно предаване. Сестрата, пастирката, е с мини жук. А вона е стъкла. Вона е стъкла. И тя проповядва, проповядва и от време на време прави така. И първите редици мъжете, през стъклото и те казват: еми да не гледат там. Викам: братя, не може бе. Какво да правят тия мъже? Да се заветат с гръб и да я слушат? Не може. Те извиняват, те не ги слушат. Не може жена да проповядва. И особено такава, това спя. Не може. Бог каза на Мойсей: Аарон. Чак до долу. Да не му се види глезена, да не види да го убия. Глезана, да не му се види глезана. На тя мини жук. Казвам ви нещо, което преди много години, около 50 години, бех изпратен на Бачо Киров. Иди и кажи, тогава беше модата на мини жупа. И много от сестрите, и по-млади, и по-стари, се ушиха къси по лички. Иди и кажи, всички жени в тая църква, които идват, за да разголят бедрата си, ще бъдат наказани. Той е една. И аз дигам ръка и там брат Борис беше един брат Борис, не Борис, друг. Зарев. А? Зарев. И казва: кажи, брат ме, викам, това ми се казва, това казвам. Ама не може ли така да се говори, бе? Ама как да се говори? Ами трябваше да кажеш всички жени, които се разголват краката, а не бедрата. Ема Господ ми каза бедрата.
Защото кръгето тук, нали, ще бъдат наказани. Това беше времето на Мини Жоп. А сега аз гледам тая мила пастирка с Мини Жоп, проповядва. Какво да ги правиш? Но благодариме, посрещнаха ни, нагостиха ни, молиха си за нас, устроиха ни, преспахме и на другия ден заминахме за Пазарджик при сестра Таня. Това е една сестра наша, която от Божия църква, която един ден я видах в тролей номер 5, беше се увила през лятото с кърпа, такава цялата. И казвам, Таня, какво се увила, бе? Ти им болно главата, бе, като слезеш, така. Като слезнахме там, на къде пътувахме с нея. И казва, нали, Божия църква, казаха, кърпите вече да не се слагат, защото това е ориенталщина, това е за Стария Завет, не знам какво. А аз помня, нямаше жена без за братка Божия църква преди, на времето. Нямаше такава. Даже някой ти от 50-та на църква казва, ама то Божия църква вика, покривалото е като пропуск. Ако не си покривал, няма да те пуснат. Ще те пуснат. Но ти като гледа цялата църква с покривал и ти ставаш като тек. И сънувала Исус Христос. А тя се е молила, Господи, да покрива ми главата. И то, и сънува. И сънува го и той казва, Таня, обичаш ти. Господи, много те обичам. Ще направиш ли нещо за мен? Ако ти кажа, ще изпълниш ли моята заповед? Веднага, Господи. И той казал, утре сутринта се устрижи. Утре сутринта се устрижи. И като се устрижиш, излез на улица. И тя се опакала, устригала се цялата. Обаче вика, как да излезе на улица? И Господ каза да излезе на улица, да устрига. Но има такива жени, които си го падали в косата от тия химиотерапия. Да, има страшно. Това вика, срам е, защото те е срам, покрива и главата си. От тогава си покрива и главата. Но, получи, когато преди 2 години е получил инсулт. Нейният мил съпруг с името, познахме се с тех. Момента, когато е получила инсулт, той е изчезнал, ни се обажда, ни се интересува от нея. Не са разведени, не го интересува. Вижте какво прави се. И той, когато са ги венчавали Божия църква, са ги питат. Обещаваш ли пред Бога и тия свидетели, че в имане и в немане, в здраве и в болест ще се грижи за тази жена? Обещавам. Ти обещаваш ли в имане и немане, в здраве и болест ще се грижи за това? Обещавам. Обещавам. И ето сега тя е болна и зарязана. И така ние се молихме миналия понеделник, ние оттам дойдохме тука, бехме при нея и тя се обади на другия ден, имала много страшна болка в рамото, тука цялата ръка, защото тя се попира. Цялата и лява ръка, а лява страна е парализирана от инсулт и се подпира с тая ръка и престъпва, ходи така с десния крак, много голяма болка. И не може да спи без такива, как се казва, без лекарства, без председатели. И вика, за първ път, след като вие бек тук и че отидохте, заспах без председатели, без лекарства. Болката от рамото веднага е чест. Затова и предлагам да продължим до тази душичка, тя е много добра душичка, обаче Бог да го благослови съпруга и да се опомни, да се свести, да се спаси душата му. Така ще се молим също за Танка,
Стара Загората, една възрастна сестра, която е с висок холестерол и едното ухо вече почти не чува. За Невена, ние отидахме специално за Невена, която е болна от шизофрения, много мила душичка е. Всичко, каквото и говорих, приемаше. Освен това, му задаваше много въпроси. По нищо не се познава, че е болна от шизофрения. Но мъзът й казва, понякога я прихваща този дух и почва всичко да чупи. Тук и къща всичко потроши. Молихме се за нея, Господ да я помилва, да се молиме за нейния съпруг и за, обърнете внимание, Кристинка. Кристина, Кристинка, Кристиан. Много болни хора, какво е това име, бе? Христос. Абе, вместо да се кръщават Христо и Христина, Кристина. Кристина значи сочите на кръста, а не на Христос. Не на Христос, на кръста. Кръста е символ на страдание. И много хора с Кристина, Христос, знаете, Кристина на Розалия, Кристина на тази тук теменушка, Кристина на такива се, Кристина и Кристин, Кристиан на Плавен, на Плавен на внука. На Плавен внука. Разбирате ли какво? И така ще се молиме за това детенце, 4-5 годишно, много нервно, бойства. Казахме им да го кръстат, така да не, ние деца не кръщаваме. Защо бе, хора? Ами защото вика, то трябва да е на възраст, то трябва да е на съвет. И викам, на каква възраст беше Исус, когато го образаха? На 8 дена. Но каква възраст стария довед образ децата на 8 дена? Не може, трябва да е в печаща вода да го кръстим и така нататък. Абе, кръстете го, бе, нищо няма да загуби детето, бе. Аз съм ви казал това пример. На Томи, Самуил, се роди с аномалия, няма връзка между дебели тънки черва, с хидроцефалия, с порок на сърцето. И Томринка сънува сън, кръстете детето и то ще живее. И доктор Темишлиев, професор Темишлиев им казва, това дете не може да живее повече от 9 дена. Тогава то ми казва, дайте ни го, ама вие дома нямате нито системи, нито лекарства, какво ще стане? Ами дали ще умре, тук в Пирогопи, дали ще умре дома, какво значение? Дали 9 дена. Взимат детето и отиват на Петър Берон, някаква църква, в православна църква. Кръщават го, сами мои от сега, 1,80 м. Ергени. Силен, здрав, прав. И след като го кръщава, това дете започва да повръща вода. И те пак отиват при лекарите и казват, детето повръща. Ма как ще повръща? То не е, нито е бозало, нито е пило вода, нищо. Водата, която е била в главата, е излезнала и то е изпълнило. И му дават някакво чайче за такива деца. Някакъв чай е било, някакъв. Нека билка почва да пие, билка да почва да яде, Самуил сега на 20 и няколко години. Днеска гледах на снимка като малко дете. Но когато го донесе Томи в църквата, долу в дружба, това дете беше сиво като земята. Лицето му беше сиво като земя. И аз го питам, Томи, можеш ли да кажеш? Това дете, Господи, което ти ми даде, аз го давам на теб. Каквото искаш, направи с него. Мога да го кажа, кажи го. И той го каза. И тогава аз го вземах, молихме се. Самуилчо се оправи. Ето, какво стана, като Томи отиде и си кръсти дете? Той е пастир в Божия църква. Какво стана, Самуил? Нещо пострада ли това дете? Не пострада, обаче. Разказвам на тия хора, не, ние сме убедени деца, не се кръщават. Грешка, грешка на целия евангелски свят, да ме чуят всички пастири, които го проповядат. Това е заповед от комунистите на времето, децата има такива
записи на руски език, че оттам е започнало това, тая команда, децата да не се кръщават Съветския съюз, децата да не се кръщават България, младежите, колкото е възможно по-малко младежи в църквите. Пастирите ще отговарят, ако проказват на младежи. Много са били ревности за младежите и за децата. Така. Но не искат. Какво да правим? Те си имат. Ние им казахме, молете се бе хора, молете се Господи, ще сгрешим ли ако си кръстим детето? Ще сгрешим ли? Но те не разбират децата. Разбират. Тя е на 5 години и разбират. Аз съм два случая на 6 годишни деца, на които Бог им даде пророчество. На 6 годишни деца. Продължаваме. Тафина има тромбофебит. Николай. Моли се за съпруга. Здрав, прав мъж на около 30 години, но пуши цигари. Не мога да се откаже. И за Танчо е получил инфаркт. Но той пък, Танчо, има алкохолна зависимост и той не мога да се откаже. Кво да правим? Инфаркт трябва да спле. По-натам ще се молим за Любослав, ние се молим за него, за Мартин, за Юлия, за Валентина, за Анелия, за Алекс. Благодариме на Бога, молихме се за Алекс, казвам и това, което съм видял. Когато казахме на баща му да погледнем библиотеката и вътре, Дан Браун, какви ли не други богохулни книги, ама как може би християни? Вие християни, да, новородени, кръстени. Ама какво правят тия книги, бе хора? Това са богохулници. Два чувала. Всичко, каквото намери там и свърли, и бабата също каза дома, те ще очисти и свърли. Помолихме се, това дете не можеше да отиде на училище. Сега детето е живо и здраво. И онзи ден бабата се обади. Нещо е получило от храната, някакво разстройство, но след това се оправил. Вика, нема проблем. Алекс е жив и здрав, Господ го изцури, слава на Бог. Да се молим и за Йордан, който го водят тук и Селюшка, така, знаете го вие. Значи аз имах видение за техната къща, цялата оплескана в кал. Вие знаете, той е бил партиен член. Така е било. Ние сме свидетели и царени, бивши партийни членове, но той не може да членува в тая партия, да държи билета си и да Господ да го изцери, защото тя е богохулна партия. Тя е партия, която хули Исус, която воюва против Исус. Тая партия е взривила Света неделя, нали, и нали, те другите членове на партията, какво са виновни. Обаче те са решили там да взривят църквата и са избили 200 души. Жени, деца, старци са избити 200 и тя кръв вика за отмъщение. И той казва и жена му, вика, не знаем къде е билет. И аз повтарям, да, може ли един партиен член да не знае къде е билет? Той е там, където са му документи. Нали? Нито е в мазето, нито е на тавана. Той е там къде, но не искат да се очиста. Те не вярват, че това е причина. Те не го вярват. Те си казват, да, ми, това няма значение, по-като съм член на партията. Ставаш съучастник, не може. Не може, ставаш съучастник с делата на антихристите. Верно е, има такива хора. Знам, роднини, и мои роднини, близки, честни, почтенни хора, но това е партия на антихристи. Не може. Истината каза Жан Виденов на конгреса на площада там, когато беха изборени. Без Бог, без Господар, ние ще устроим рай на земята. Колко пъти построят това рай? И сега, между другото, нали, продавали, казах, и мисля за чашата на тази, как се казва? Как се казва техната? А, не е,
с образа на Корнелия Нинов и крещели там на Булдужа. Не искаме никакъв бог, ние взимаме богиня. Богинята Корнелия Нинов. Чаши с нейния образ по 5 лева са ги продавали и викали те, ние си имаме богиня. Ей сега, а тия християни ли са тия хора? Немаме нищо против, тя е българка, нали? Корнелия Нинова, българка е, такива и са обещания, член на партията, както и да е. Ама не е богиня, защото боговете не ходят на туалетна. Щом ходи на туалетна, не е бог, кой ще да е? Кой ще да е? Затова, ако искаме Йордан, ако искат неговите роднини, трябва да се очистят дома. Тая кал трябва да се изфърли оттам. Свещеник Стефан предлагат му операция на краката, някакви влакна били скъсани. Господ може да ги цари. Да се молиме за Русица, за освобождаване. Това е една сестра, която идваше на Болина Ливада, сядаше там от към стената. Идваше със своето момче, нейния мъж. Забравих момито и той идваше от време на време. Но той, аз съм ви казвал, решил да се разведе с жена си и да се ожени за комшийката. И отива в Стара Загора при една пророчица в Стара Загора, която е била много прочита между 50-та църква, много голяма пророчица. И оттам дойде право у нас. И викам, Костана, си спомням името. А може и нарочно Господ да не ми дава. Ами отидах при нея и тя казва, брат, аз сега ще ти стой тук, аз ще отида в другата стая да попитам Исус. Дали да се разведеш или да не се разведеш. А не, ще помоля Исус да попита Бог Отец и той да разреши дали да се разведе, дали не се разведе. И влезна там, той е известно време, излиза ви. Ами Бог Отец е казал на Исус, може да се разведе и да се ожени за комшиите. И се разведоха. И после пак си събраха. Пак си събраха. И тая жена беше истинска християнка, вярваше, молеше се, идваше да се молиме, да вразуми Господ мъжа и той го вразуми. И те си събраха. И сега идва брат и казва, не признава Исус, признава само Бог Отец. Няма Исус, има само Бог Отец. Явно е панал някакъв, пак не е някакъв дявол. Да се молиме, да се свести, пак тя да се опомни и да дойде на себе. Знаете, молиме се за Анелия, за Ангелина, за Веселин, лявата ръка и левия крак, за Желязко от Варна, за Атанаска и Иван. Имат ли нужда от финансови средства нещо? Може би понякога имат нужда, но сега по-скоро вероятно ще трябва да им се осигуря на перална там, че това е проблем. Но там перална и тук е перална. Но Атанаска в един ден, като говори и говори, това ти си дявол, повече няма да говорим, няма това, няма това. И то на кого ли не е, наоколо, дето помагат хората и след това някой път се сеща, в същия ден се обажда пак и все едно, че нищо не е било. А извинява ли се? Иска ли проща? Един единствен път е казвала, моля за проща. А, един път, един. Един път, което е цяло чудо. Просто то при ние това не се среща. Приятел. Ами вижте сега, ние ще представим тази нужда, да се съберат малко средства, има и още така да се съберат. Да купиме две перални, там една и на Валя. Няма нужда да се скъпи или нещо такова, дори второ. Абе, най-елементарно. По 50 лева. 350. А, 350. Колко е? Добре. Не, той каза 50 първо и си. Не, едно време имаше едни такива като варени. Тие ги нема вече.
Така продължаваме за Симеон, за физическо и духовно здраве и за образумяване. За Светла, тя е в надежда, има болна от рак. Поканиха ни, дадоха адреса. Дигаме се ни от тук, отиваме в Надежда 4. Звъним на вратата, никой не се отваря. Долу не отварят, отвори някакъв човек, но ние имахме и четвъртия етаж, ми се живе, отиваме там, звъним. Излиза сигурно дъщеря и една млада жена. Еми тя няма тук. Ние се разбрахме, но вие закъснехте. Какво да закъснеме? Ние сме на църква, от 8-9 сме при вас. Какво значение? Еми тя отиде в центъра, вика, некъде там. Вечерта? Да, да се молят за нея. Значи вечерта към 8:30. Предполагам. Че са питали сигурно в някаква друга църква, тук на Бачки Рози, Конгрешани или някакви други. И те си им казали, маните ги тия Петър Велев, тия, идвайте тук в нашата църква да се помолим да получи царение. Какво да правим с такива хора? Отиваш, нема ги, еми тогава. Канат ни да отидем, ние отиваме там, разкарват ни, нема. Еми не можем, отиваме, не е Божията воля и си заминава. Така, обади се Ради от Гърция, сестра Иванка, да се моли за нея, има болки, горката, главоболие в коремната област. Молиме се за тях толкова време и за Ради. Тя се подобри, подобри се и после почва вика да кълне. И с това прокълне нещо и се влуша. Ма не може да се кълне. Ма не може християнина да кълне. И затова Бог я държи в това състояние. Но ще се молиме за Иванка, сестра Иванка и брат Ради в Гърция. Да се молиме за брат Йордан в Швейцария, да ги опази Господ. Видяхме какво става в Гърция и в Швейцария, огромни пожари. Също така да се молим за брат Никола и Русица, за деца, внуци и така нататък. И за сестра Хавина от Англия. Вие знаете, тя идва тук на Булин Ливада. Имаше проблем с кръста. Смени си професията, защото по цял ден седи. Сега е много по-добре. Ходи, тича. Какво работи сега? Сега работи пак същата работа, но по-големо, по-големо от времето е на крака и обикана и разнася разни, а пак е на компютър. И е много по-добре. Беше тук, кога беше и с Иво я докарахме до тук, но тя си отиде на хотел тук на Лолов мост. И другия проблем е, иска да се ожени, да си намери съпруг християнин. Там ходят с баща и майки в някаква църква, но не могат. Няма християни в църква. Няма християни там. Ходят на църква, но няма християни. Да си намери, не знам колко години, млада, хубава девойка е, Господ да й изпрати подходящ другар. Да се молиме второ за нея. Дали тя и родителите да останат в Англия и да, или да се приберат и да работят в България. Тя е минала некъде по Орлов мост, е имало някакви обяви за търсят такива компютърни специалисти и се явила, нали, явила се там. Минала е там и каза да пробвам и те казали, идва и веднага те назначава. Защото там пък тя е считала, че ако дойде тук няма да намери работа. Идва и ще те назначим. И ние не можем да кажем, но Господ им даде сън, Господ им даде откровение да се върнат в България, ако трябва да се върнат в България. И така, първо Господ да й помогне да се ожени.
трябва да ви кажа, че Поли като дойде между нас, вика, искам да се ожена от семейна друга. Намерим се. И Бог го прати Димитър. Тук той идваше от дъжд на ветър. Една съм тогава почна да идва, сигурно я хареса. И стана ли работа? Стана, ето Боже ми. Бог като иска, върши. Така да стана и с Хавина. Как се казваше сестричката, ето говори за нея? Хавина. Хавина, Господа я благослови. Със съвършено здраве, със съпруг и третата нужда е дали да останат в, в Англия, защото сега било небивали горещини там. Да, страшни горещини, нещо, което е, нали, аз ги питам там до време, нали, там има един голфстром, който минава по край Англия през лятото от Северния полюс надолу и ви охлажда. А през зимата идва от екватора и ви затоплят. Ми не знам къде е то. Ами то дъжда дойде при нас, при тях. А при нас дойде дъжда, при тях суша. И вика страшна суша. Добре, това са тия нужди, а има още. За изцелението на Бойка от остеопороза и за нейното покаяние и спасение. За Искрен да приеме Бог в сърцето си и живота си. Амин. Тука ли е Искра? А? Нямам. Ми добре, ще молим и за те. Ние, не знам, вие сигурно не сте били, но сме свидетели, отидахме в дружба да се молим за един болен удрак. Георги. А? Георги. Георги. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли това? Искам. Искам. Искам да помагам. Искам. И почнахме да му говориме, да вика ти работи ги знам, жена ми е говорила, говорила, айде да направим отричане, дадах му един мирен дом и след няколко дни жена му се обади, аз си казвах сигурно на Бога и на града. И казва, като взема това буре, мирен дом, и като почна да чете, и като почна да плаче, и да хълца, и сълзи, и сълзи, прочете го целия мирен дом. Прочете го. А ние като се молихме, такава радост ни изпълни, абе, присъствие и радост. И ние, аз мисля, че Бог го изцелява. Те радостта е друга. На небето е радостен празник, че една душа се кае. Когато една душа се кае, горе е празник. И казва, както четеше и плачеше, гледа се в тавана, гледа нещо и почна вика да таманика нещо да пее. Ама не се разбира какво пея, аз отидах при него. Пея Алилуя. Алилуя, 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 и така вика си привина и си отидах. А, той е починал. Така с Алилуя си е заминал. Ето е, ето е. Ето е, ето е, звъни. Аз съм ви казвал до 9 часа да не ми звъни, Атанас. А, Атанас, ето. Еми, ще вземем тия три по една перала, ще намерим. Ето къде трябва да отидат парите. Така, добре. Ще се молим за тия нужди, нужди, ако има други, казвай. Гърция има и наводнение в Латина. Днес в Гърция има наводнение, ще се молим за Гърция. Това е за баща ми. А, добре. Всъщност има крепости, да може годините се страдали и хубави изпълнявани. Това е за това на годините. Изцеля. Има нужда покаяние, да спре да съдим. Добре. Сънувахте. Себите са, да? Добре, да трябва да говорим после, брат. Ха? Каза, че си ме сънувал, брат. Ами, сънувах, че аз слизам от влака и отивам на работа, но носа едно такова съндъче с инструменти и влизам в нещо, някакъв завод, някъде. И теб те виждам там, че говориш с някакъв там от ръководителите. Нали, и аз застанах до тебе и викам, а това момче не ме познава, май не ме познава. Но ти продължи да си говориш и аз ги питам, абе аз къде ще работа, какво нещо има? Само да допишем още нещо на нещо. Къде да се отдаваш? Добре, жена. Мисълта ми е тази, че работиш нещо или почваш работа.
някаква работа. А тая работа не е, предполагам, земна, а някаква работа за небето, за Бога. Това беше само това цяло. Само да кажа, аз съм имах преди време пак с... Да? Тръгнах по някакъв коридор. Завивам в някаква сграда, в някакви стаи, някога стари такива някакви, от соцпред. И виждам една врата, пише нещо ескимо, ти е ескимо 3. Някакво такова, дето беше нещо. Ескимо, какво беше ескимо? Благодаря. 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 Ти ме заведе, брат Петре, да водиш на колекти стаи, преднах се в някаква стаи и така беше. Там. Ма какво беше ясно? Ето наскоро паска паска. Еми, обичаш ли ескимо? Сладолет? Точно, че не искам да я, защото не искам да я сладолет, защото за кръвта не ми е. За кръвта ти не е. Не, не, тя е добре, но... А, после ако почва да ядеш. И ето това, брат Петре, ако... Добре, да, ще почва да ядеш. За моите родители да дойде една накрая покаяние в тех истинство. Амин. И така се молим. Нов дух, нов ум, ново сърце, спорите си ги да, добре. И тия крепости помолим, дето и на двамата с този дух на упорито се смират, за да дойде истина и покаяние в служение. Ами, вице, Господ милостив, той... И ова се казва. Добре. Къде? Да, Индонезия, 18 обиди. Не става по цял свят? Не помна кога беше, но в Индонезия са избити около 350 хиляди християни и комунисти. Не може да се пролива невинна кръв. 350 хиляди. И 69-та година 1969 година в Индонезия става страшно земетресение и от това земетресение загиват 350 хиляди души. Точно колко са избили, точно колко загиват. Сега е имало земетресение, 18 души. Сега е много, сега е много. Да, но. А това беше от цунами, то беше скоро. Да, да, цунамите ги отнесло. 350 хиляди. Но преди това те са избили 350 хиляди комунисти и християни. Християни ли трепат? Защо ме комунист също? Те мюсулмани, нали? Считат, че комунистите са антихристи и че християните са антихристи. Ами, а едното може да е верно, а другото не. Не, другото не. Стара Петка ще се молим за нея от Балчик. Тя говорила с една жена там, в Добрич има много туркини и започнали да говори за Исус, да се да приемат Исус, да повярват. Тя е казала, нашата вяра е друга. И тя питала, добре, правите ли музки, гледате ли на карти на... Гледате ли на шумта? Всичко това го правим. Всичко това ние го правим. И вие не сте истинската вяра. Ние сме истинската вяра. Нали сме мюсюлмани? Сега вика ще направя една и прата една вода, една магия и тя ще ликвидира. И тя се оплашва. Викам, не се бой, тая може да ликвидира не. Тя гледа на кафе, на карти, прави нали, муски, прави леко шум и Господ ще я чуе нея. Нема да стане, викам, не се бой, се молим и за тебе за защита, да се молим и за нея. Но тази сестра, как се казваше, която идва тук, беше много болна, на боли на любата да се молихме от Добрич. И тя скочи, казва и царена съм, после се обадил от Добрича, е добре. Дойде втори път, молихме се пак за тек, отидаха си и тя имала нека петка, не знам какво това да получим и царени. Но сега пак се е появило леко заболяване от нека прешлен надолу по единия крак. Това е радосолит сигурно. Ще се молиме за това и царен, но от другата си страх, как се казваше? Забравихте, среща там,
православния свещеник и му казва, ходи в София, при едни хора там, моли се Петър Велев и аз получих и цена. А, Петър Велев, имаш ли го книгите? Имам. Те веднага да ги избориш. И Петка го среща, млад свещеник, сега бил поположен. Петър Велев е обединител. А ние няма да се обединяваме. Ние сме единствената права, верна църква. Няма да се обединяваме с никой. Тя му казала, дама, Исус е обединител. Как Исус? Исус казва, имам и друга овце от друга кошара и те ще ги приведа. Не, не, не. Вика, добре, вие Петър Велев познавате ме. Използвам случай да кажа, че в тази книги Исцеление чрез вяра съм извадил почти всички изцеления от Новия Завет и неколко от Стария Завет. И какво ще изгорят тия хора? Ще изгорят Божие Слово. И после се чудат какво да правят. Дойдоха две сестри, седнаха на първия ред на Бодина, вика, много сме зле, брат Петре, изгорихме ти книгата Исцеление чрез вяра Бога. Кой ви каза да изгорят? Еми, Краси. Еми, Краси ви каза, ви имате ли си акъл, защо Краси ще го слушате? Ами ако Краси ви каже, викам да идете, да се хвърлите под влака, ще го послушате ли? Ами какво изгорите? Там са описани и церения, които са извадени от Библията и церения, на които аз съм свидетел. Не съм ги аз изцелил, но Бог е изцелил. И вие ще ги унищожи. Защо? Еми, защото така ни казаха. Така че и православния, и евангелиста Краси едно и също говорят, горете книгите на Петър Велев. И аз си казах на тия сестри, мен не ме боли. Вие сте ги изгорели, мен не ме боли. Не ме е болело. Но да се молим и за Петка, Господ да я защити и опази, и вика, много е трудно. Православните вика, ау, ходила си в евангелски, евангелисти, ау, ти си влезнал в православна църква. Абе, бъдете свободни, бе, хора. Абе, ако Христос ви е освободил, не ставайте роби на човеци. Не ставайте роби. И това искам да ви кажа, защото много православни ги предупреждават, няма да взимате Господна трапеза в евангелисти, при католици, те са еретици и така нататък. Аз обаче ви казвам, канат ли ви, взимайте. Защо? Защото вие не взимате католическо причастие и протестантско причастие, вие имате кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Амин. И ви казвам, ето аз имах видение, когато Количев се моли, там за освещаване на виното, една струйка кръв идва от небето и се влиза в чашата. Какво става? Тази имаме кръвта на Исус. Как? Не знам. Тайна. Тайна. Но го вярвам, защото Исус го казва. Исус Христос го казва. Който не пие кръвта ми, не еде плътта ми, няма тяло с мене. Няма. Добре, да се изправим, ако има други. Да, кажи. За една вярваща жена, която очаква бебе и са и казали, че с пълно сърце бебето да помахне, да се молим за изцеление. Добре. Значи има две, и една друга сестра има, която е временна. Бог да ги защити, да ги опази, да опази плода в тях от всяко заболяване. И за мен, брат Петър, и за рамото. Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти, че можем и ние слабите немощни човеци да идваме при всемогъщия, великия Бог и да просим за себе си, за нашите ближни, за твоите чада, благословение, първо спасение на душите, а после и целение и на телата. Ние те молиме, Господи, да ни прости всичко, каквото съгрешихме до този момент, до този час. С думи, мисли, дела, волно, неволно. Да, Господи.
за всички зли думи, за всички неверни, лъжливи думи, които са излезнали от устата ни или в мислите ни, молиме Те да ни простиш, Господи, за всичко, което лукавия ни е подвел и ни измамил. Молиме Те да ни простиш, ако сме послужили за съблазън на някого. Бъди милостив към нас и към нашите домове и към нашите родове. Господи, смили се над нас. Молиме Ти сега, Господи, за родителите на нашия брат да ги освободиш ум и сърце, да им дадеш нов ум и ново сърце. Смили се, Господи Исусе Христе, на тях и отмахни каменните им сърца и събори крепостите в техните крепостите на дявола в техните умове. Молиме Те, смили се, Господи Исусе Христе, за Бойка и Цария и води я към спасително покаяние и спасение на душата й. Амин. Молиме Те за Искрен. Помогни му да приеме Бог в сърцето си и да стане Христов ученик. Алелуя. Ти си мощен, Душе Святи, да го привлечеш към себе си и да го заведеш под ножито на кръста. Амин. Молиме Те за Албена, за покаяние, спасение и съвършено изцеление. Амин. Смили се за тази душа, Албена. Господи, помилвай я. Господи, благодарим Ти за Таня, за това, че спи вече спокойно. Благодарим Ти, че болката в рамото е изчезнала, но Те молиме, освободи и развържи левия крах и лявата ръка, Господи. Ние сме свидетели на двама такива хора, получили инсулт, които сега са добре, и лекаря на единия, на Румен, е казал да си кара колата без да се притеснява. Нека и Таня да бъде изцерена за Твоя слава и за наша радост. Смили се за тази мила сестра, Танка от Стара Загора, която е получила оглушаване на лявото ухо. Моля Те, изцери ухото й и възстанови здравето й. Милост за Невена, Господи, развържи, освободи от този демон на шизофрения и на самовнушение. Помилвай я, Господи, смили се за нея. Ето тя изповяда, че я атакуват гнусни мисли и чувства, които не ги желае. Този демон на перверзност да напусне тялото на Невена в името на Исус и тя да бъде освободена и очистена. Милост за съпруга и Николай. Помогни му, Господи, и води го в пълната истина. Нека и двамата да се убедат в това, че техната дъщеричка Кристинка, която често боледува и нервничи, трябва да бъде кръстена в името на Отца, Сина и Святия Дух. Да, Господи. Молиме Те и за Дафина, Господи, и цели крака й. Ето тази жена ни прие с голямо уважение, Господи, в нейния дом, нахранени, напоени, преспахме в този дом, но тя има проблем, тромбов вид. Изцери крака й, изцери Дафина съвършено, изцери краката й. Молиме Те за Николай, има, зависиме от никотина, иска да се освободи и не може. Помилвай му, Господи, да бъде развързан и освободен. Той желая да се срещне с подходяща християнка, да си намери съпруга и да създаде християнско семейство. Моля Те, благослови и баща му Динко, пази го, ръководи го, той е дякон там в църквата, употребявай го, Господи, за Божия слава. Благослови целият този дом и род. Благослови Танчо, който е получил инфаркт и въпреки това не може да се откаже от алкохола. Смили се за този човек, Господи. Това са вярващи християни, 50-ни християни, а са се увлекли, са се объркали с никотини, алкохол и мислят, че това е нещо много дребно. Благодарим Ти за Любослав,
Алилуя. Че е започнала работа, но те молиме, Господи, да му помогне да се оправи отношенията, да си вземе дипломата. Алилуя. Бъди с него и благослови майка му, баща му, дядо му, баба му и целия, и прабаба му и целия му дом и род. Амин. Молиме те за Мартин, Господи, освободи го от мултиплена склероза, той е парализиран от свищов. Господи, смири се за това момче и цари го, и помилвай го, и сега те молиме и за нашия брат Петър, който също е със същата диагноза. Отвори път към сърцата им да изповядат искрено греховете си и да бъдат очистени от този демон на мултиплена склероза. Молиме ти за Юлия, благодариме ти, че започна да се храни, но изцери и премахни главоболието, болките в главата и в коремната й област. Молиме ти за Валентина, помагай да се смири, Господи, защото виждаме, когато се смирява, се надига. Когато се надигне, пада. Моля те, помогни, Господи. Ето сега Бойка отиде да й занесе храна. Помогни им и на двете да се смират и да се помолят една за друга. Молиме те за Анелия, Господи. Чуй молитвите на сестра Снежана. Чуй молитвите на майки. Развържи от този демон, който я мъчи и който я плаши. Той демон на страх да напусне тялото на Анелия. Милост за Йордан, Господи. Развържи краката му, развържи говора му, но дай решение в сърцата на жена му, на него, на дъщерите, да изхвърлят партийния билет и да напуснат партията, ако искат да бъдат развързани и освободени. Молиме те за Здравка и за целия дом. Господи, ето ти видя, че тя се съгласи да се изхвърлят, може би, две големи чанти с богохулна литература, с еретическа литература. С ереси остави много книги, които вярваме, че те са християнски и ще й бъдат от полза за нея и за внуците й. Развържи, освободи от насилието на дявола. Дай мир и спокойствие, дай мирен сън, защото нощно време тя усеща нападения. Тия нечестиви духове да се разпръснат от живота й. Милост за свещеник Стефан и цари краката му. Милост и за сестра Русица, Господи, успял е лукавия да я отклони. А ние знаеме какво казваш. Какво върши той? Той идва, за да открадне, за да убие, за да погуби. Това върши той, това иска да направи с Русица, да я открадне от църквата, да я убие и да я погуби, да погуби душата й. Моля ти да подействаш в сърцето и да й дадеш сън, нощно видение и да й говориш, че се отклонило от пътя на вярата и пътува за ада, като отрича единственият спасител. Няма друг живял на планетата и няма да дойде друг спасител, освен Господ Исус Христос. Амин. Господи, говори на сън, нощно видение и върни от смърт в живот. Слава Тебе, Господи. Молиме Те за Ангелина и цари ретината на очите. Молиме Те за Васил и цари ръката и крака. Молиме Те за Желязка от Варна и цари помилвая. Молиме Те за Атанаска, която преди малко се обади, и за сина Иван. Господи, молиме Те да промислиш за материални средства, да се снабдат и Атанаска, и Валентина с перални, за да може тези, които се грижат за тях, да ги инспират и да ги очистват. Молиме те за Симеон, Господи. Намери този млад мъж и помогни му, и оздрави му, и дай му съвършено здраве на духа и душата му, и му дай вразумление да върви по пътя, по тесния път. Смили се за Светла, Господи, болно от рак и цари и помилвая. Смили се за Иванка от Гърция. Сине Давидов, има болки в главата и в коремната област. Моля те и за брат Ради, помилвай го, Господи. Смили се и за него, и за брат му. Мир дай в душата на стара Иванка.
Господи, разруши, унищожи всяка крепост на дявола в живота на сестра Иванка, унищожи всяка наследствена обремененост. Моля те, Господи, спаси и помилвай сестра Иванка и нейните двама синове. Молиме те за брат Йордан в Швейцария, ето и там започнаха пожари, ние не знаем какво става и с него. Молиме те за брат Николай и Русица и нейните синове, снаки и внуци. Молиме те и за сестра Хавина. Господи, чуй молитвата на църквата ти и дай съвършено здраве. Ние ти благодариме за здравето, което си дал. Тя е много по-добре. От време на време само се появяват болките, но да изчезнат и тия болки и тя да бъде съвършено здрава. Алелуя. Моля те, срещни я с подходящ другар да създаде едно истинско християнско семейство. Господи, помогни да намери този, който е най-подходящия за нея. Заведи го при нея и помогни да се изпълни желанието на сърцето й и желанието на майка и на баща й. Също те молиме да им дадеш откровение. Директно да им говориш на сън в нощно видение или чрез Святия Дух да подействаш, защото те се съмняват и не знаят какво да правят, дали да останат и да продължат да работят в Англия или да се приберат тук в България. Моля те, говори Господи, защото слугите и слугините ти слушат. И сега те молиме, Душе Святи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни посетиш с Твоята благодат и сила. Молиме те, Господи, силата ти, Душе Святи, да премине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да изцелиш у нас всяка болест и всяка немощ. Помогни ни да се държим здраво за Христовия кръст, здраво за тялото Христово, църквата и да не се отделяме от нея. Молиме те да благословиш този свещеник в Балчик, който е говорил да не ми вярва никой да горят книгите. Дай му сън, видение, откровение, да види на какъв дух е. Молиме те, Господи, за сестра Петка, да я защитиш от тая мюсулманка, която се е заканила, че ще я унищожи, че ще й направи магии за смърт и ще я убие. Моля те, Господи, ти си живота и възкресението, опази сестра Петка, дъщеря и зети, и мъжа и двете и внучета, близнета. Господи, опази целият този дом. А тази магиосница я докарай до покаяние. Срещни я, изправи я, Господи, срещу себе си и покажи какво представляват нейните магии. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни. Молиме ти за брат Димчо, който пътува по пътищата. Помагай му да не се увлича в големите скорости, защото може да стигне половин час или един час по-бързо и какво от това, ами ако пак катастрофира, ние те молим да го пазиш от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, да го пазиш също, Господи, от зли човеци, от фалшиви християни, от колеги, които негодуват и роптаят срещу него. Молиме те за нашите поплът роднини, помилвай ги, Господи, уния, които са далеч от Теб, привлечи ги към себе си. Ти знаеш, Ти си ни обещал в Словото Божие, пише, повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Амин. Ние те молиме това Слово Божие да дойде върху главите на християните и да се изпълни в живота им. Амин. Домовете на християните в България, православни, католици, евангелски християни, целите им домове да бъдат спасени. Алелуя. За слава Божия. Халелуя! Алелуя. Слава да бъде на името ти, Господи. Амин. Молиме ти за Гърция, Господи. Ето, чуваме какво става там. Около 100 души са загинали и около и 20 ги няма още и изчезнали. След Румъния също. След този страшен пожар,
дойде пък наводнение и това означава, че твоя гняв се е разпалил там срещу тях, понеже е писано в словото си огън и вятър и буря и дъжд и градушка. Всичко това е приготвено за наказание и те ще изпълнят волята на Бога, когато Той се разгневи срещу нечестивите. И затова те молиме, дай покаяние и опази нашите братя, християни в Гърция. Алилуя. Благослови Господи и нашите братя в Румъния. Аз помня, когато беше станало във Вранче земетресението, че ти се опазил християните и нито един християнин не беше загинал. Благодариме ти, Боже, и сега те молиме да пазиш нашите братя по целия свят, в Русия, в Германия, в Швеция, в Англия, в Америка, в Китай, в Северна Корея, в Индия, в Индонезия, в Египет, Нигерия, Господи, молиме те там, върши чудеса и знамения. Ние вярваме, че там е станало това възкресение в Нигерия и те молиме за нови възкресения, нови царени и нови чудеса. Та тия, които преследват християните, да се уверят, да покаят и да бъдат спасени душите им. Сине Давидо, смили се над България. Помири ги тия управници, да не се карате ни други. Молиме те, Боже, благослови Татяна Тончева за това предложение на конгреса на БСП, че тия хора трябва да отидат на църква и да се покаят. Моля те, помогни им да чуят и тя, доколкото знам е била или е комунистка, но е разбрала, че там е спасението. Покаяние. Покаяние за целия народ. Господи, за да не ни сполети същото, което е в Гърция, което е в Индонезия, което е по целия свят. Ето навсякъде. Също така и в Америка, в Штатите горят горите и много къщи са изгоряли вече. Ние те молиме, Боже, виждаме, че е последно време. Помогни им да изправим живота си, да не ходим по съветите на нечестивите, да не седим в събранието на присмивателите и на развратителите. Господи, слава да бъде името ти. Благодариме ти, Сине Давидо, смили се за нас. Благословено да бъде името ти. Молим и ти, цари всяка болест и всяка немощ между седещите тук на това място. Молим и ти за сестра Елия. И цари рамото и да престане тази болка и да изчезне. В името на Исус. Болестни души напусти духа, душата и тялото й. В името на Исус напускай. Дух на Антихриста вън от Елия. В името на Исус напускай. Молим и ти за Теодор, Господи. Смени се за това детенце. Господи, помилвай брат Иван и целия му дом. Молим те за брат Димитър, съвършено и царено, учите и опази ги, Господи, от всяко зло. Милост и за Павел, Господи, помилвай го. Мили се за него и за тази жена, с която той се събра, но сега доколко разбирам са се разделени. Моля те и за тия, които работят и имат бизнес, благослови труда им на брат Георги, на стра Йоана, на други брати и сестри, на брати Иво, които работят. Бъди с тях, благослави делото на ръцете им да благоуспяват, защото на Тебе се надяват. И всяко благо и всяко благословение иде от Отца в висените. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, моля Ти за брат Тодор Патриков и дъщеря му. Господи, приведи ги при себе си. Милост за бащата на брат Иво. Господи, помилвай го, смили се за него и му дай съвършено изцеление. Милост за брат Христо и сина му и дъщеря му. Милост за брат Панчо. Милост за сестра Ели, първолетка и за Димитър и за целият дом.
Милост, Господи, за Валентин, дай му съвършено изцеление. Освободи го съвършено. Господи, сега те молим и бъди милостив над брат Антоанет. Ето имало е некое самовидение за него. Ние те молим, ако се отклонил от пътя на вярата или отишъл при некви други човеци, които изопачават писанията, директно му говори на него. Ето ти много пъти си му давал чудесни видения, откровения. Сега те молим да го посетиш тази нощ и да му говориш на син. Ако се отклонил, покажи му верния път, тесния път, да се върне в тесния път. И опази го от всякакво зло и цари го духом и тялом. Дай му съвършено здраве. Благослови брат Васил, сестра Светанка и техния син Иво и снаха им и внучката им и целия им дом. Молете сега за сестра Цонка и за целия и дом, за двамата и братя и домовете им, за сестра и нейните домове. Освободи от поклонение на духа на Антихриста. Иванка я доведи до спасително покаяние. Господи, смили се и за мъжа и Петър, и за целия им дом и род. Слава да бъде на името ти. Милост, милост за българите в чужбина. Там, където са Господи, помагай им и пази ги и благодари ми ти, че ето и в Гърция само една българка е пострадала, ранена, но няма загинали българи. Благодари ми ти, че ги пазиш. По целия свят пази нашите сънародници. Господи, слава да бъде на името ти. Благодари ми ти и сега, Господи, всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Свети, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славиме на равното тайна и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Amém.
искам, подсетих се сега. Със символа обади ми сестра ми чака и казва, че някой проповядвал по телевизията и казал, че учението на Бог Богомил било много близо до Христовото Евангелие и много хора може би са повярвали в това, но Бог Богомил твърди, че невидимите неща ги е сътворил Бог, а видимите дявол. А какво казваме ние в първия член от символа на вяра? Вярвам в кого? Бог, Вседържител, Творец на всичко видимо и невидимо. Запомнете го. И видимо и невидимо Бог е сътворил. Защото гледай са по телевизията, ами така ние, той е близо до Евангелието, ама никак не е близо до Евангелието. И понеже от тук, от България са тръгнали, Босната, Херцеговина, Францията, Италия, там ги наричат обигойци, не знам какви, но са тръгнали от... И ние се величаваме българите до небесата, че сме разнесли една ерес. Една ерес сме разнесли и се хвалим. И учени, разни професори, а ние от българите излезем от Богомил. Да внимавайте какво слушате. Както и дъновизна. Голяма хвалба пада и за дъно. Да, и за дъно. Същата история. А Христос сега казва, какво има. Започва с думите на брат Тодор, че голяма хвалба пада за дъно. Голяма хвалба пада, че в Провадия се е най-дългия рок-концерт се прави. Това е само проклетие за страната ни. Трябва да се отречем от тези неща и да волим Господа ни прости. Рок-концерт, някакъв сатанист, нали, мисля, че ви казах, се е покаял, убил е в ада, покаял се и той твърди, че дяволите, някои чинове дяволи, много приличали, той не знам, американец е къпе, много приличали на българските кукери. Да го имате предвид, да не мисля, че това е играчка. Иде там на тия зрелища, както и на тия зрелища, тук на дъл. Ама идеята на маската е, че... Ще изгонят дявол. Същото като това, което Исус Христос казва в Евангелието. Как ще се раздели едно царство на две и едните ще бъдат срещу другите? Е, това правят нашите куки. Не приемат Бог, не приемат Исус, а чрез дявол ще гонят дявол. С техноподобни да изгонят другите, да ги оплашат, защото са страшни. Ще почна малко от средата, за Гърция. Исках да напишат проклятие, ами казали си проклятия. За Гърция проклятия. И в интернет християнските сайтове има публикувано, че сега сме юли месец, края на юни миналия месец, Iron Maiden, това е сатанински състав, е имал концерт и се е поругал с кръста на Господ Исус Христос. Да, това християни го обадат и го показват, аз не го гледах, защото не мога да гледам такива работи, се са поругали с кръста. И наказанието веднага на други месец. Вижте цялата, не се настроиме срещу гърците. Е, не е общо, ама там е... Не е общо, това е нашите гърци. И друго нещо. Брат, само това кажа и мълча. И самият гръцки народ реши да тръгне по пътя на български народ и избраха си комунист, за да ги управлява. Е, той казал, че кой му отговорността върху себе си, и те гърци какво от това. Той не може ги възкреси. Каза, че кой му отговорността върху себе си, върнали се детето ми, върнали се... Но искам да ви кажа нещо друго. Една сестра, преди много години, изповяда пред мен, че е болна и лекарите са и казали, че не може да има деца, но не е Елия да не помисли, че не е, защото и на нея бяха изказали 0% от болното забременяване. И тя изповяда пред мен, че нейният дядо е българин, който е от гръцката Македония и по време на войната
Той е бил войник в гръцката армия. Той е българ, българин по етнос, но иначе гражданин на Гърция. И техните командири са им казали, са му казали на него, да събере всички български деца в едно село и да ги заведат там в училището, за да ги опазят от войната. Защото немало да бомбардират училища и болници и враговете. И той ги завежда, събира и цялото село децата на българите, завежда ги там и гърците вика и са ги разстреляли двойно. И сега тая кръв на българските деца вика за обращение. Аз не искам да кажа, че всички гърци са такива. Защото аз познавам българите, които са вършени същи простоти там. Нали, един парашутист, Петър и той се казва, значи там са стреляли са по българите, по едно село са стреляли по тех, и техният командир казал да се загради селото и да изкарат всички хора и да ги закарат на това Македония, да ги закарат в общината, в училището, а двама по двама българите да минат и да проведат дали във всеки двор, във всеки, във всека къща, дали няма оръжие. И те минават. И ние сме двама души, аз слизам в стаята и виждаме една жена си къде детето. И вика, аз отивам друга стая да минам за оръжие, а това е моя приятел, същика. Проводил. Детето и говори. Абе, глупако, това дете е мисля. Абе, има заповед да отидат всички там. Дай, това дете как да си? Вика, знаете ли просто? Тръгнахме, вика, с някаква позиция в Лакова, а то за някъде, за Сърбия и Сърбия, някъде. И там някъде, някакви партизани, като почнаха да стрелят по Лакова, от житата. И ние, нали, избегахме, Лака избега, стигнахме в следващата гара, строяваме се, вика. Преброяват ни там, нали, и виждат, че няма раден нито един войник, но един войник липсва. И той ми каза, Петър, знаеш ли кой беше това гора? Той, който е нарушил детето. Него са го оцелили и са ми го вика. Той е седал, вика, точно зад мене, после като отидахме да го търсиме. И там локва кръв и това е. Не може да посегаш на невинен човек. Дали, това не казва, че всички гърци мразят до Азия, приятели. Яни, вярващо момче, ожени се, молихме се тук за него. В банки ходихме, замина за Канада, ожени се, има дечица, приятел, ние поздравяваме, много ни грък. Няма значение за Бога, грък. Гърци има такива свети гърци, които са прославили Бога. Обаче искам да кажа, кръвта вика за обращение. Това го каза не от омраза към комунистите, но избитите 200 българи в неделя, на света неделя църквата, кръвта им вика за отмъщение. Рано или късно ще има наказание. Бог дава определен срок да се покаят тия убийци, а те продължават. А те знам, на някои от убийците, които са взривили, децата им продължават да убиват срещу църква. Ще стане 100 години точно тогава. Скоро. Децата им и внуците им. Така че да се молим за гърците, Бог да ги докара до покаяние и да се смири на тех. Ами. Да се смири на тех, но тия майки и тия бащи, дето са разстреляли децата им, как, какво да правят? А не е само това. Знаем в Германия, Русия, колко народ е избит. Полша. Къде бяха избити 200 хиляди за... А, в Хирошима и накъде. 200 хиляди за един миг. Атомната бомба. Ама не годуват. А Пърл Харбър, а те като избиха там, в мир нападнаха и избиха морята. В мир, да. Кръвта вика за отмъщение. За това да ни пази Господ тук.
кръвнина. Така се моли цар Давид. Господи, опази ме от кръвнина. Ами в Хаити 300 хиляди. В Хаити загинаха 300 хиляди. Злоби маги. Маха злоби маги. Там страшно. Най-големите магиосници. Казвам. За когато се може за мултипърната склероза, и с това започне, може би, аз само с... Мартин. Мартин, това не чух, обаче си чух името на брат Петър. Да. Петър. Да. И като не благодарят и виждам една малка камбана, не една камбанарина, е така малка камбана. Камбана виждам. Като чуе камбаната да тича на църква. Да, точно. Моли се доста време за сестра Росица, същата, която говори. Сестра Росица... Която се отклони от вярата. Да. За нея ми се мирна, така виждам, поне нещо, огън нещо спомена, един пожарогласител, така за момент се мирна. Знаете, пророчки са. Ето не знам пожарогласител, ама... Не действаш. Е, той е огън в дома и да се угаси. Ами. За да не е изгори дявол. Не може християнка, новородена, кръстена, свят, 50-на християнка и да каже не вярва в Исус, си има само Бог по тежко. Какво е това? Тя да е на себе си. Дух. За сестра Иванка така дълго време се моли, просто дойде благодат. Дай Боже да се измъкне тази жена. Много се мъчи, главата я боли. Но щом се оправи, сина ми казва, почва да кълне. Има гордости там. Е, това е. Откъде идват тези гордо? А като гърчат това болести се главоболията и такова, почва да смирава и милост Господи, милост Господи. А забелязваш ли тия, дето са парализирани, колко са настървени, кълнат и злобни, злобни. И горди? И горди. Днеска четах две едно стихотворение, един разказ. На зъбчето имаше един Гошо, такъв с патерици. Виждал ли си го на зъбчето? Едно момче с патерици ходеше. Но той не се казва легенда. Не знам. Той е легенда, ето идва при нас. Да. А той говори за зъбчето. На зъбчето, на зъбчето, не си го видя. Майка му, явно тя го е изживяла това нещо, че е строго. Децата са бегали от него, помалък той, нали, имал нещо парализа на един екрък и са бягали от него и му е било много мъчно за това, че децата са бягали и си ден едно детенце му подарило да си вземе бомбони от едно пликче, запитал майка си и майко да му дам ли на това дете, как да дам му цялото пликче. Той толкова се е зарадвал, че му обърнато внимание на такива хора. И той се е чувствал смазан. Той беше приятели с панталите. И на такива хора наистина трябва да им отделяме внимание, но пазете се, нали, казах ви за тази книга, дето четах, отношението ни към болни. Тая книга пише доктори, я пишат професори, много болни се разглезват от прекалените грижи за тях и стават тирани. Почват да тероризират цялото семейство. Това искам, това искам, това би трябвало да трябва. А трябва да търпим, трябва да се учваме. И затова това е съвет към лекарите и медицинските си. И тая Валентина, като ходи в нея, пита. Я ви кажи, тя е била медицинска. Я ви кажи ти като медицинска сестра, била ли си нежна с болните? Ами вика, аз като отиде болните и те пищат, викат, боли ме, дай ми аналин, дай ми това и аз им казах. Тука е болница, тука не е сладкарница. Това е казвала на болните. Викам, ти мръкаш и мърмориш, ами тука не е сладкарница. Връща се, съм млад, когато си чупех носа,
Ама ме боли през нощта главата, тук ме се дави главата. Ама сети ми главата, отивам там при една стара, само слагам такова кърпи на главата, студени, дословно студена кърпа минава. Абе дай ми един на един, тя кръстота, така там, качила ги на масата и пуши цигара. Нема на един. Нема на, абе едно на един, че не го ни тук на тази болница, бе. И казах там на друга сестра, тази старша. Една другата ми намери едно на един, че пинах едно на един, че и затвах главата на оборето мина. Панчо ми каза, после като вадат, нали, правиха ми операция, тук ми вече без носа. И слагат такива тампони тук с... Да, да не тече кърва, обаче то засъква тук. И Панталей ми каза, когато вадат тампоните, се стисни. И си така вика, няма да те боли. И аз го послушах. Стиснах се, мъкнах тампоните, то тръгва кръв. Но не ме боля. И после като пошаха на младежите там, от старата века, век на 10 души на младежите, потрошени на носовете, и са били и този дар, който са. И като пошаха да пищат, и този доктор ви, вижте дядото бе, извади му тампоните, мирува си, мълци, не обери дума, вие какво пищите бе, утре му нищо се стане, какво се развика? И то сигурно ги боли, пищат. Но болница не е сладка. А трябва да е здравница. А трябва да е. Пази Господа, не бъдем там. Защото тогава имаше милосердни сестри. А сега са какви медицински сестри и има разни. Нали, майка ми ми казва, била оперирана. И като каже, о! И сестрата и да видите. Какво миличко? Какво бъде? Боли ме. Е, още малко потрае. Не е толкова страшно. Ще се оправиш. Е, колко хора са минали, ти става мой. Моля ти се, съхва ли се местата. Може ми да дадеш малко водичка. А, не водичка, не. Водичка сутринта. Не е опасна водичка. Ще се търпиш малко. И такива миличка, миличка и медицинска медиатика. А, милосердна сестра. А сега Ваня казва, аз ли? Троява ги там, тук на една статкарница, не мога. И след това се връща. И тя и сега е строява. Но и при нея повиждат, смирили се, почни да говори, да пита за Бога и веднага се по-добра. Почни да се перчи, да се надига и да се кара от глушава. И не мога да го разбере, не мога да го види, да го разбере. Казвай го. За сестра Калина имаше няколко нужди, обаче когато спомена за съпруг, така идва ми това нещо. Да се подготви да бъде съпруга по образеца в Новия Завет. Да се подготви, днеска четох точно това от някои от свети, ако не се лъжа Григорий. Знам, че е трудно, но това е... Григорий Велики, кога трябва да бъде съпруга. Тя трябва да дава мъдри предложения на съпруга си, но решенията трябва да ги взима той. Жената трябва да се откаже, от желанието тя да взима решенията. Тя трябва да дава мъдри предложения, но решенията той трябва да ги взима той глава на семейството. И обяснявам каква трябва да бъде жена. Да бъде жената и после към младежите. Не отивайте, вика, в събранията, където има гологлави жени. Така го е написал. Където има гологлави жени. Само това. Там не отивайте. Но бачо Киро, като идете, всички жени са гологлави. Как са могли нашите баби? Да ходят с забратки, ден, зиме, лете, с забратки родовите. Как са могли? Давай на това. Когато се може за семейството и цитира Слово Божие, повярвай в Господ Исус Христос, спасищи и дума ти. Аз чух друго. Моето Слово е истина. Който го повярва, печели. И
последно брат Димитър тук ли е, който спомена за очите му, аз чувам това нещо. Моля ли се за кръвния си брат? Това чувам това казвам. За кръвния си брат молиш ли? Моля ли се за кръвния си брат? Това чувам. Има брат, не моля. Той има брат. Ама аз въобще не съм изкислил от мама. Ти сега ръка ми се припомни. За бременните жени, двете, които ще раждат, виждам една милосердна сестра. Се стигна това. Не знам дали си спомняте, на времето на Нора, то беше преди 15 години сигурно, сестра й се е женила един път, втори път и няма деца. И предложиха църквата да се моли. И аз виждам кола на бърза помощ, че е спрела някъде от някакъв ход и извеждат една бременна жена. И тя отишла и казала на сестра си, а сестра и казала, то ако се забременяваш от видения, ако се забременяваш от видения, обаче е забременяла веднага и роди едно и две, та три. Повярва ли? Повярва ли? Ма не е повярва, пак казва на Нора и казва, докато спреш да ходиш на боли на ливада, ще имаш проблеми. Тя спре да ходи, не идва и ще имаш проблеми, ако ходиш на боли. Това е най-такава, каква църква беше? Най-неправилната църква. А мъжа и Митко се е молил, тоя Петър Велев си го прибери вече, той е на години, вика, прибери го да налъжи хората там на боли. И той е закъсал без работа и се закъсали и тя показала там, тъщата, бе, как му е, какъв християнин си ти, бе? Какъв християнин си ти да се молиш, ти има гостин ти и тоя да прибирава за Бога, не знали кого, кога, как да го прибере, че ти трябва да му кажеш на Господа, кога да прибере той е отто. Това е положението. За Таня, за изцерение, за радост на Бога и за наше насърчение. Виждам локомотив, детска играчка, парен локомотив, черес. Дай Боже, път да стане детска учителка, да оздраве и да стане детска учителка. Николай, да си намери съпруга. Николай да дойде на църква. Ами Николай ще си намери и баща му е дяко, но той не ходи на църква. И как ще я намери? Къде да намери? Къде да намери? На стадиона, християнката там. Нема я, ще я търси в църква. За Валентина. Виждам мъжка ръка до лаката и китката е свита в юмрук. Свита в юмрук. Некой трябва да ѝ удари. Помастен, но... Значи трябва... Трябва ръка, а мъжка ръка да я строява, да не се глези. За Йордан и цялото му семейство. Паметника на Будови. Еми ето, те си са там. Не искат да извърват партийните билети, партийните книги, той добро му е само. Нема да стане, разберете ли, не е нищо против. Аз съм свидетел да хора, които са били комунисти, доколко знам Илия Миланов е бил комунист. Той е бил война. И ето Бог го употребява. И други, и други. В Надежда партийният секретар на квартал Надежда. Повярва, ама как? Беше решил на точно на Възкресение Христово да организира там отрядници, да ходят по църквите, да пречат на бабите, на хората, да издухат свещите. И както е седел в кола си, изведнъж се развикал, Исус, Исус! Жена му търчи, какво е? Абе, тук е Исус Христос в кола, вика бе. И тя коленичила, шнала да слави Бога, а тя се била вярваща, молена се, а той партийен секретар организира групите да ходят на
когато свещеника каже Христос възкръсите на Христос къде? И ето, повярва, брат Иван, стана ревност е християнин, обърна го Господ. Това е. Ама трябва да се обърне. А ако те не се обърнат и си, сега може да отиш, ги нема, може да се отиш и на воздух жър, и нема да стане. Нема да стане. Нема, това са две съвсем противоположни идеологии. Ми там Петолъчка стои най-високо. Брат Петре, тия хора трябва ли да ги обичаме? Абе, жал ми е, брат Филип, 50 хиляди, викам, тия пътуват ада. Тук половината няма да стигнат. Те са повече от 50 хиляди. Няма да има се покаят. И са българи, и това не има жал. Това са българи, това са нашите народи. Ама има свободна воля. И може, и е трудно, аз ви казвам на такива. Мои родини са били, мои родини братовчени, трудно му е. Като му говориш, той вика не мога. Аз съм тая идея за братство, за равенство, за доброто, за не знам какво съм. А ти виждаш, викам какво съм на тая идея. Докъде стигна? Докъде стигна? За Калина. Първо виждам младоженци, а после за това дали да се върнат в България, чувам камъкът си тежи на мястото. Винаги ще бъдем чужденци в чужда държава. Чакай сега, какво беше първото? Първото е, нали си търси съпруг, да. Виждам младоженци, а второто дали да се върнат в България. И виж, чувам... да я като младоженци, значи ще намериш, това търси ще намериш. Камъкът си тежи на мястото, чувам. Господ е намери. А Господ и намери, като на Димчо. Така, камъка си тежи на мястото и винаги ще бъдем чужденци в чужда държава. Други думи да се връщат. Еми, това чувам, това казвам. Еми, добре, да. Тя ми слуша, ще ги чуя сигурно. За сестра Цецка, за защита, виждам танк върви, голям танк, от тия най-големите. Антонет? За брат Димчо. За Антонет няма нищо. За брат Димчо виждам една пожарна върви с стълба отгоре, в гъната стълба. Яка има едни манове такива, големи манове. Защита на християните по цял свят. Портите адови няма да надделят на църквата. Амин. Амин. За Елия виждам един слон върви. Не знам. Слон. Слон. Да. Абе, казвам, че слонът бил много злопаметен. Елия, ако има в тебе злопаметство, свети Иоанн Кръстител казва, че това е духът на Антихриста. Печата на Антихриста. Духът на Антихриста е злопаметство, за да се помни злото. Докато е направил човек да го помни цял живот. И затова трябва да се оттърсим от това, което ни е правило зло. Намерете си свети Ефрем Сирин, книгата и четете. Да видите и какво става там с хора, които помнят злото, а се оказва, че те са виновни. Те са дали повод, за да стане това нещо с те. Те са виновни, а обвиняват тия, които са ги арестували, които са ги разпитвали и са ги гонят, но те си имат... Господ му откривал на светия Ефрем Сирин, но нали казвам, че самия той е бил арестуван там за едни овци, и Господ му проговаря и казва, ти сега не си в затвора, за овците ти си за крава. Така и тия вика са тук в затвора, защото те лъжи свидетелства към председа и там една вдовица и осъдиха, те излъгаха, че тя е плодница, вдовицата, за да иземат имота. И сега съм в затвора заради нея, не заради това. Така че ние трябва да се, като има някакъв проблем, нещо или да се усетим, ето, Динчо го спреха и аз му казвам, че те спират, че караш по левото. А за кого не спират? А за това, че караш с 170 км. Имаш и право 170 км. Не, тогава за това те спри. Е как така? Еми така. Аз минавах там на Саранци. На Саранци с 120 км, защото е на долница и прав пътя. И... Сънувах един казъж, ще те хвана,
ще те хвана точно тук. И аз започнах да не минавам скоро, това си карам бал. И по-мината седмица точно там спирах от Горна Малина там да се разправям. И в Горна Малина се разправях с тия там за ним и за не знам кой и забравих парвен. И спираме както жити. А точно там, тето го само ще те хвана. Знаеш ли за какво те спираме? Не знам. За това ще си не сварва. Ама после си ти. Той Господи не е за парвен. А за това, че минава тук с 120 км. Така че не мога да се оправдаваме. Ние хитруваме, балираме от тук, няма да ни видят, че ни видят, защото те отгоре виждат. Давай. Значи тук съм видял нещо и за Антуанет накрая. Значи виждам една черна крава за него. Проблема е с черната крава, да не се е върнала в мая. Вижда черна крава. Кравата какво може да бъде? Просто то ви видам. Две видения имам за това момче, където предложи родителите си. Да. Един самозвал и си пъни камъри в нещо надолу като пропаст. Ти си пера, не би камъри. Нещо започва. Нека строеш. Духовен строеш, духовен храм. И за основите. Слагат се основите на твоите родители. Да, и майка му там, къде е. Иванка. Ти като се моли, една змия, така с отворена уста седи. И молиш се, нали? Тя се завърте уж, да приклекне, да приклекне, айде пак отвори устата. Еми, дава ти повод сигурно. Снощи гледах. Просто некъде имаше по интернет някакви сломани животни. Натиснах там да изгледам две змии, се бият и двете змии се палаха една за друга за и се стиснат и се унищожих и двете. Ами добре, ще да завършим. Така стек, не? Молитва за теб и за твоето здраве. Ами аз се моля за моето здраве, благодаря на Бога. Малко съм намалил 2 кг. И се чувствам по-добре и мисля, сега почва пост. Православен пост. И мисля, този пост, ако ще Господ, не го не е търсал този пост награда. Но заедно с поста чувствам се по-добре, когато поста. И молете се за мене. Амин. Да се нормализира кървото. Събота чух, като се молитме събота за тебе, да. Чух ти. Видиш. Думата. Телефона. Телефона. Какво да ви кажа? Его, той е джоба ми тука и щом го пусна, веднага почва да бърмчат и ме съветват и цели часове говорят и вика бе, млъквайте, стига бе, бе, дай като се видим, ще говорим. И той на наш народ не може. Не може да се оправим. Те искат да си говорят, да ме учат, да кажат, ти не си прав, е там. Добре, не съм прав, приемам. Прощавайте, ако съм ви оскърбил, но колко пъти аз, много пъти се предупреден за този телефон и свърли го от употреба. Обаче пък виждам, че има хора с нужди. Добре, да завършим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер, благодарим ти, че чу нашите молитви, усетихме твоето присъствие и молиме те, благословението, което получихме от това място, от това осветено място, нека да го занесем по домовете и Божия мир да бъде в сърцата ни, в домовете ни. Молиме те, Господи, и Твоите благословения, и Твоят мир, и Твоят дух да ни ръководи в земята на живите. Молиме те, ако сме се отклонили, връщани ни отново и отново при себе си. Искаме тук на земята и във вечността да бъдем с Теб, Господи. Алилуя, слава Тебе, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението и ръководството на Святия Божий Дух,
да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Алилуя. С децата на България, Алилуя. С вдовици и сираци, с старци и немощни, с инвалиди и с църквата му на това място, Алилуя. И с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.